Копале Канти бек на Кристал Ате и ми наприка им скиви хуак-туак на пейката Копале и я ризах тази кучка се се вратле и... Може да е хваната токсика. Яки ризнати кучки. Детокс, бе, детокс, бе. Джани, джани, рапара. Солески, солески, солески. Трябва да ставам здраво, брат. Леле, Копале, закъснявам, ще трябва да ризвам кучките, братле, Копале, не мога, трябва. Братле, закъснявам тук, бате, нещо ще се прицака всичко, бате, сега как ще ги ризна кола от кучките, братле? Как ще се оправя? Мамка му! Милицията! Какво ли ще правя? Сега ще ме губят, че разпусках снощи на дивана. Грешка! Ако Лил Мити се беше възползвал от услугите на Detox Spray Cleaner, дами и господа, той ще да се измъкне от тази несправедливост. Долу в описанието може да намерите как да употребявате този продукт правилно и неговата функция ще бъде безупречна. За следващия път, когато сме на пътя, след една вечер разпускане. Благодаря на Detox Spray и да се видим на подкаста. Мамка му верна. Айде. 3, 2, 1. О, бат. Добро вечер, дами и господа. Това е Абисни Прасти подкаст, епизод 40. Кой е едно? 41. Аз съм Лил Мити, това е Евгений Бас. И днес имаме гост от картела. От София чест. Картел, брат. Най-после бате да дойде някой от картела. Да. Нашето предаване, скромно. Благодаря. Нашето скромно предаване. Ние все пак не знаем кой е здрасти, как сме. Наш гост днес е Джани. Yes! Мате! Джак, какво става? Как си не скрива? Всичко е наред, братле. Всичко е наред. Как започна твоята музикална история, брат? Мисля, аз мога ти кажа, аз откъде те намерих първо. Имаше един конкурс за рап на Кита. Там ли е? Слушай, Митко, преди да започнем, само да благодарим на спонсорите ни. Копале, да. Detox Spray Cleaner, който премахва всички остатъци от субстанции за редовно потребители тук към 12 часа след употреба, за по-редки употребители до към 4 часа след употреба. Маркетинговия гений. Не караме начаткани, направени. Това е само за THC. Използвайте го правилно и гарантираме негативни резултати за всеки тест. Точно. Благодаря на Detox Spray. И нека да влезем в подкаста Дебрите на хип-хопа. Във всеки тест, който искате да се провалите, Detox Spray е вашето нещо. Така казвам, имаше брат, имаше рап батали на Кит. Във Фейсбук или нещо от този сорт. Аз така поне от Фейсбук някъде тръгна цялото нещо. И някакви хора пращат клипченца, брат. В смисъл, кой как рапира. И най-накрая подаръка за това нещо ще бъде Кита да ти направи песен. Аз не знам Кита как прави песен, но Кита да ти направи песен. И в крайна сметка ти спечели цялото нещо. Това, което аз така разбрах. И излезе една от моите любими песни, която до днес не мога да намеря. Каза се Син Кит. Нали? Нагъл. Нагъл? Да. Нямаш ли Син Кит? Затова не ти излиза, А Синкит къде е тогава? Имаш ли Синкит? Не, нямам Синкит, брат. Стига. Да, но нагъл е песната, за която говориш. Да. Така ли? Да, ама то не почна от там, то почна доста преди това. Като... Те ми обабят, брат. Еми като малък, брат, правих някакви работи, ама те в началото е супер фейл всичко. Ти докато разбереш какво работи, какво не работи и правиш някакви абсолютни простоти, брат. Докато някакъв момент, нали, почне да стават нещата, първото нещо, дето няколко съм написал, сигурно било 6-ти клас, върли. И беше на английски. И беше отвратително, върли. И да, оттам лека, полека, лека, полека. Никога не съм го взимал на сериозно това нещо. Да, и в момента, дето сега, нали, това работа горе, да, така да се каже, пак не мога да го взема. Всъщност, аз правя музика, защото ми харесва, брат. Не правя музика, защото пари и момичета и това, брат. Курза ти е работа. Само така може да се получи, брат, трябва да го харесваш. Да, това е правилният подход. И тръгваш така, смисъл, почваш да го правиш. Смисъл, това е от преди Кита конкурс. С песента Нагъл, не Син Кит. Брат, да, аз до ден днешен, аз като правя музика, брат, като хоби. Така. Това, че вече е станало професия, нали, хода и пея пред някакви хора, то може би и за това се получават нещата. Като се натискаш да станеш известен и ако това ти е приоритет, няма как да станат нещата, наистина.
хората усещат кога го правиш, защото искаш да получиш нещо от това, и кога го правиш, защото просто ти харесва, искаш ти да дадеш нещо. Аз винаги съм го правил да дам нещо. Бърля. Много ясно. Парите не трябва да са цел в музиката или в изкуството. Много ясно. Ма едно хубаво като дойдат. Да, ама те ще си дойдат. Те си дойдат. Ама не ги преследваш с това. Да, ние с тебе свирихме, бате, метал групи, правихме с тебе, бате, 1500 години, изкарахме се, не си бехме приятели, бате, и какво накрая песен. Брат, винаги е това хората, като ти кажат, изкарат ли се пари от музика. Брат, изкарат се пари от в квото работиш, братле. Ако продаваш семки, продаваш най-хубавите семки, братле. Това ти от друг подкаст, брат. Днеска съм го гледал. На мене ли? На тебе. Не, това не съм го казал никъде. Копеле, имаш един подкаст. Аз ще кажа кой гледах днеска. Днеска си го пуснах, е така. Викам, ще ми пиша да го изтрият. Имаше един бичага във Варна, нет, продава пуканки в плик. И неговото мото беше такъв: аз трябва всеки ден да продавам пуканки. Мисля, те, ако ме вие, че днеска ме нема. Determined, това е несериозна работа. Човека бил... трябва да винаги всеки ден да си там с пуканките. Бил отдадена идеята, брат. И това е общата дисциплината. Еквивалента, да. Човека гърми, брат, пук. Пука във Варна, Варна се пука. Във Варна се пукат яко. Добро е, добро е, добро е. Та, подкаст, аз ще кажа, кой беше подкаста, брат? Бяхте ти, Милиони, Памела, в Да Винчи. Това със семките го казва Милиони. Не го Милиони казва. Ли го казваш? Да, аз го знам от него. Да. Казвам си го тук. Ево за Милиони. Да. Най-големия. Надежда репрезент. Надежда репрезент, копеле. Най-големия. Най-големия, брат. Леле, това е толкова велико нещо, брат. Милиони е бога наистина. Може би един от малкото OG-та, истински OG-та. Той, не знам даже кой друг може брат, да се... Милиони е, братле. Всички тръгнаха от Милиони, братле. И през години се запазва, сменя стилове, всичко. Да. Адаптивен е, бе, много адаптивен. Много адаптивен. И беше първият човек, който ми подаде ръка, и каза, фи, всички тогава в началото, като почнеш, нали, всички са супер надути, аз съм голяма работа. Той дойде и ми каза, талантлив си, ще правим песни заедно, братле. За което ева, до ден днешен, Милиони ми е, брат, поздрави за Милиони. Поздрави за Милиони, обичам Милиони. Коя ти беше първата песен с Милиони? Нагания. Нагания е преди да. В брой. Да, преди в броя. Преди в броя. Тогава ми беше много важно всички да разберат, че мога рапирам бързо. А реално никой не разбира какво рапирам. Ама да. Мати, получава се много смисъл. Това с бързото рапиране. Ти сега го изостави като кошо, просто ти го показва, че го можеш, брат. Вече. Правя го от време на време. Сега имаме албум с него. И вкарвам го от време на време. Не ми се занимава вече, пишат. Клипа на Нагания, бати, генгстърски клип, бати. В първата песен от албума... Не ще бъде нощ, тя е трета. А, има една, има още, бате, не помня. А не беше първата? Ада? Това албум? От Милиони до Джани албума. Нови албум на Картела. Сега ще кажа, коя е първата песен. Там има Милиони пее, припевам, има един върс. Той после влизам, имаш... да, влизам. Да, там ми е бързата част. Дойдох да взимам. Да. Ги, в тази песен реално ми е бързата част. Къде цвети червено, даже не намаля. Да. Голяма песен, брат. Голямо. Обичам да правим албуми с Милиони, братле, защото надъхването е на съвсем друг ниво. Винаги като правиш фитове, особено с някой като Милиони от неговия ранг, и винаги гледаш да си на ниво и това ти помага да се подобряваш като изпълнител. Защото като знаеш, че той ще влезе добре, брат, ти нямаш право на грешки просто това. И това е дето най-много обичам от работата с него. О, да. Има много такива истории, нали, вече да световни рапъри и такова. Kanye West, когато прави Монстър с Jay-Z, Rick Ross, Nicki Minaj, Kanye West се комплексира от върса на Nicki Minaj, от всичките върсове, брат. И от този върс Kanye си е пренаписал върса примерно 3 или 4 пъти, само за да е на някакво окей ниво спрямо Nicki Minaj, която между другото в тази песен изяжда всички, брат. Това е единственият добър върс на Nicki Minaj, който съм чувал някога. Аз това винаги, като правим фитове, с който и да е. И аз винаги казвам, ще влезна, къде ти искате, моите условия да влезна последен. Аз трябва да чуя другите, какво са направили, кой как, къде е влезнал. Така е верно. Еми да, то е така, то даже не е и злоба, то си е такова спортна злоба, нали? Всеки иска влезе най-добре. Просто то при мен не е толкова комплексно ли дали ще влезе най-добре, мене ме интересува просто да се впиша в концепцията на цялата песен. И затова предпочитам да влизам последен. Да мога да придам този завършен вид на песента. Черешката на тортата. Така. Да. Така да бъде, да. А от песента, с която ти гръмна, Пикоча го текам, ето, преди това беше. Имаше песни, имаше песни, но Пикоча го тека гръмна на някакво по-ново ниво и след това беше. 0878 и тия всички. 0878 след това. Каква година беше, бе? Аз вече 17-18. Още си бръсна главата тогава, значи е бил 2018. Ей, оцелил съм главата. Аз имам две категории фенове, братле. Едните са безлед феновете, другите са като Пикоча го тека феновете. Аз и двете хареса. И тия мраза тия, и тия мраза тия, братле. Аз и двете хареса, супер. Аз вярвах, че съм от Синки и феновете, но няма такава песен, брат.
Мене мелодичите много ме кефат. Следващия ми албум ще го кръща Синкет. Yes, благодаря. Не, бе, бате, как... Добре, извинявай, кажи ми какъв беше припъв на тази песен. Ако можеш да спомниш по-моя. Не мога да ти кажа, брат, тази песен е 6 плюс години, 7, 8. Добре, обложка. Тогава даже не се каже Джани, беше Джанката, брат. Ти ли си Джанката? Да. Ти си Джанката. Живот, брат. Да, ти си Джанката, нали? Бате, Синкит, закажи ми. Съжалявам, ти си го живял, брат. Не, си някаква илюзия си, май. Бате, това е, това е най-големия как Мандела ефект, който се случва в живота ми, брат. Това е много тежък Мандела ефект, копре. Според мен си някаква илюзия тежка. Аз винаги съм бил. Брат, много е, много е такова, много е неприятно цялото нещо. А моята първа песен на Джани беше да се запарих много. Значи тази с Памела, дето е да, такъв вика, дай си видите, какво беше, не е бунтове. Кенди Флип е моето. Мисля, че. Не, Кенди Флип не е Памела. Не, с Памела, казвам, че май първата. А не, хита е първата. Има една забавих са името, обаче имаше една част в песента, дето е примерно, ай сви, брат, ай сви, няма бунтове. Да, не, са Зани Хилфиг. И с Зани май беше. Беше Памела, Джани. Значи е без Зани. И имаше една част, дето се говориш за някакви бунтове и как аре сви, бе, брат. Тук си преме. Брат, сега като ми кажеш, се сещам, брат, не мога ти кажа как си кажа песента, брат, но се сещам за какво ми говориш. Значи приеме, че не ги пееш тия на живота. И те са Зани също. С Зани също много ме впечатлих сега. Зани, дай в гейм, между другото, кефи на Зани Хилфига, брат. Къде се загуби той? Ти трябва да си го видиш. Зани вече не бачка с нас, да. Той бачкаше с нас, но разделиха ни се пътища. Както е. Самата ера беше яка така. Самата ера, тогава, между другото, картел имаше някакъв такъв период, където адски много хора влезнаха, брат. Всеки правеше в картел, брат. Боби... Боби Доктор, къде живе тук? Венома, да. Венома, брат. Той беше в това... имаше този Дейв Майлс, който после стана член на БСП, копале. Какво? Брат, брат, аз не го знаех това, бе. Дейв Майлс е станал член на БСП. Член на БСП, брат, и го даваха по новините това и той стои такъв усмихва се. Беше много странно. Беше много странно, това беше по новините и много интересно такова. Беше някакви много странни новини бяха. Имахме много смешен такъв разговор, брат, защото като влезнахме в картела и се срещаме с Кирос, продуцента ни. И тогава влезахме, примерно 5-6 човека в картела и той ни пита всичките, ти какво искаш, ти какво искаш, ти какво искаш, не всеки каква му е мечтата като изпълнител. И всеки такова, да напълна стадион Васил Левски, да напълна арена Армеец, стига до мене, вика ти какво искаш, викам аз искам брат 100 000 гледания. Викай това ли? Викам да, викам това. До края на живота ми да имам 100 000. Значи си изпълни мечтата си, брат. Да, аз мога справя правил. Ти да. Да. Аз моите още не са моите мечта, като малък беше стана Бокоджия. И още не съм изпълнил, но имам някакво самочувствие, че винаги ще мога. Не грайндваш достатъчно. Не грайндваш достатъчно. Според мен не влизам в тази посока, брат. Да, иначе ще... Аз бях гледал Интерстелър, исках да ставам космонавт. Ама... Е, стана, брат. Ама станах. С Генчо. Сайхонавт. Да, с Генчо първо. Първото ми напушване за този господин е заедно, брат. И много я се спомням, влизаме в фантастико, тето в Надежда, брат. И какво беше? Генчо, искаш ли диня? Генчо, искаш ли прах за пране? Генчо, имаш ли пари? Не, какво такова беше и да ни накрая му треснаха една турба на главата. Генчо, искаш ли станеш космонавт, брат? Той нищо не каза, аз трес. Да, между това се напуших четвъртия път, който пуших. Ми, на мен това беше повратният момент в кариерното ти развитие. Тогава се, брат, защото някои хора не ги фащат от първия. Ма не си гълтал, брат. Четвърти, пети, и да, аз не знам. Не си гълтал, копър. Цигари напуших. И обаче, първият път винаги е магически. Това е за теха. Да. То е психоделично изживяване. Наистина, психоделично изживяване, копър. И влизате в картела вие. Какъв беше твой набор, брат? Твой XXL Freshman, кои бяха заедно с теб, петте човека, с които си влезна? Да, това беше много давно. Значи аз и Венима със сигурност. Имаш още 2-3 момчета. Найки. Да, Найки беше. Найки. Соти правеше битове. Да, брат. Соти, там пише да. Соти радиопрограм, брат. Соти от началото на тази група, нашата ни беше един от първите фенове, мога да кажа, брат. Да. Спомням си, даже аз почнах да викам при тях, брат. Те си имаха нещо записано диск, че преди това е тук записано, брат. И Соти ми го носи в даска, защото разбрал, че аз ще викам с Чърчо. Да си вика, подпиши ми, брат, аз не съм записал това диск, че, брат. Но това е първият албум, който съм подписал, е с Соти, брат. Соти е много готин. Соти е много готин. Сотиров, и... Димитър Сотиров, за който не знае Соти, нали? Да. Има така брангаря, но... Та Соти бе... И той приключи това нещо, брат. Спря да прави битове, спря да прави всичко, брат. В смисъл, знаеш ли, загубил ли си го и ти вярвам, че си го загубил. Не съм го чувал от ужасно много време. Той е голямо момче, трудно е да се загуби, но ето, загубихме го, брат. I guess. Отдалечил съм се твърде много. Да, има едно ново... Това, кое видео беше... Това мисля, че си ти и Бобката във видеото, брат. Или ти и Зани. И в някакво домашно студио, брат. И някакви избухвате такива близки кадри, за да се вижда, да не се вижда колко странен малък апартамент е това, брат. И Соти от заедно компютъра, така и той, брат. Но беше от Соти, брат.
И влизате вие в картела и си казвате, сега ще правим heavy trap shit. Тежко, брат. Да, брат, аз влезнах и не знаех какво ще правя. Аз влезнах и почнах да правя бърз рап и се стигна до един момент, дед викам, брат, имам много яки песни и никой не ги разбира, брат. Сега се стигам на участие и някой ги пее с мен. И там беше момента, дед малко трябваше да се пречупа така. Защото ти като почнеш да правиш рап и си такъв, брат, MC е окей, fair enough, ама. Трябва хората, като отидеш на участие, може да си пеят песните с тебе. О, да. Просто някак да получиш тази енергия и да е хъба да бъде, да бъде, да бъде. Трудно е, трудно. Сингалонгс. Сингалонгс, трябва да ми сингалонгс. Да, Евген. Брат, хората пеят припева като цяло. Така че ако направиш хубав припев, после пей какво ти искаш, колко ти искаш, 5000 срички изпей, братле, те, ако ти запомнят припева това. Кои са били твоите вдъхновения като малко? Като рапър ли? Като рапър. Може, виж са, от всичко. Кажи си. Да, ще отговорихме за метал. Да, да, да. Ако харесваш Павароти, брат, и това те е вдъхновило да рапираш, кажи си, брат, смисъл. Брат, аз като цяло рапа е от малкото неща, дето слушам глупости, от многото неща, дето слушам, защото спектъра ми е много широк на мен. Ми като малко вдъхновение, да знам, за рап, аз съм, искам да кажа, че съм малък, ма не съм, брат. С тебе го говорихме това. Да, да, аз така 0-0 съм, брат, си викам, брат, аз съм малък, не съм малък, брат, изобщо. Аз съм 0-0. Поръснахме. Брат, аз драсках графити и карах скейт, така че при мен беше много такова. Wu-Tang, Mobb Deep, Tupac, Nas, Big L. Да, Trip House. Шарал, Trip House, брат. Добре, най-велики на първия графит, където на Траска говорят. Пред 23-то сме в Даска отворят. И един ми е верми, да, и Марки вика, е на Драска нещо. Аз не знам какво. Единственото в живота ми в момента е Slipknot, брат. Какво да направя? И тръгвам да пиша Slipknot, написах Slipkot. И това е, мисля, че последният ми графит, който... О, мене ме водеха баба ми. А, не, след това ни арестуваха с Сен. Аз и Сен разкачате, брат. Това е бъде истински графити райтер, брат. Защо сте арестували? Не мога да си очертая ръката такова се с молив. Не знам какъв. Аз ми откова. Имах на Арния към къде. Пети клас, бате след Даскало, карам баба ми да ме заведе от Trip House, да ми купи маркер и да ходим да подраскам и само си... Седим и издаскаме си приятел на една кофа с монтара маркери. И баба ти изпотва, бат. И мина полиция, гледаш само ни две совият баби как съдат. И гледат децата им как се опитват фурият... да правят графити на една кофа. Брат, вие сте имали пари за маркера, брат. Ние трябваше да изгърбиме някой да му вземе боята, брат. Не, то маркера беше 10 лева. Ама пак тогава... Брат, 10 лева сегаха парите, бяха малки, брат. 10 лева си пари до днешен. Монтана маркер и те се препълваха, обаче ние не знаехме, че се пълни с мастилни, после ги фърляхме и взехме едно. Това никога не аз брак. Ти взех първия хонорар в живота, брат. Ле, беше малко пари, няма значение колко. И брат, аз бях супер малък тогава и викам, брат, неудобно ми я взема толкова много пари, се. И винаги е това, е първия хонорар, защото ти си малък, брат, се. Това си пари за теб. И, но пък това някак си те научава после във времето да оценяваш парите. Дори вече като почнеш да изкарваш, нали, да ходиш по участие и да се пълни, трябва винаги да помниш стръгала и тия работа. Какво си купи с първи хонорар? С първи ми хонорар ли? Доминус, брат. Oh, yeah. Това тогава беше ми, брат, хонорар не беше много. Хонорар не беше много, но беше, да, но беше, да, вкусен. Да. Да. Това Доминус беше по-хубаво от всичкото Гучи, дето съм си купувал след това, брат. Просто първият ти хонорар, брат. Първи хонорар, велик. Да, се дава за таксита и пиене. Бене първи ми хонорар, който сме взимали с нашата група, мисля, че беше The Stage, аз да, първите някакви къси прикъде, взехме си купихме една водка, бъд, това беше. Взимал... Да, бе, брат, ама знаеш, че си е водка от вашата си водка музика. Водка от музика, бъд, да, бъд, се, бъд. Се. Водка, викал съм Blood on the Wall, бъд. Таксита пиене и таксита това е, и пиене, е, да. Бърдо, това е. Таксита пиене материал, това са неща, за които се качва. Чувал съм, не знам. Садба тру. Металик. Металик. Нема казвам, ай. А какъв беше въпросът за вдъхновенията? Не съм те питал, питал съм Джани. Е, да, да. Тебе какво те вдъхнови? За да правиш такъв гаден метал. Металските, да я знам. Purple Sabbath, Открю. Открю, има една българска група, Открю. Отделно хардкор сцената. Шута Вендета. Last Hope. Last Hope, да. Last Hope със сигурност доста. Много. Last Hope. Българските ме кефта Вендета, Badcast, Пиранья. Пиранья са топ. Олег, шараот за първия ми, първия ми български концерт беше на Пиранья. На метал група. Те са много велики на живо, брат. Аз бях скейтър тогава. Беше... Да. Go Skateboard Day. Да. Всички се пускаме там. И аз съм имал малко скейтборд кариера, не много да е, но откраднаха ми скейтборда, който аз бях откраднал. Да, си щупих кръка два пъти. Щупих си кръка два пъти, те ми казаха, ако го щупиш трети, ти слагаме пирони.
и станах рапър. Ако не си бях чупил крака, щях още да карам скейт. Бате, може. Аз гледах Зики Лутър и накарах нещо ви купа. Всички оттам сме тръгнали. Да. Никой не иска си го признае, а всеки върне оттам. Бате, Зики Лутър си купих един скейтборд. Нашите ми купиха от Иленци един скейтборд, брат. Винаги оттам идва, да. От Иленци за 30 лева, много ясно си го спомням. Кутийката си спомням, беше много гаден скейтборд. Не се научих да карам никога. С пластмасови колелета. Да, да, задължително. Да, беше, брат, нямаш откъде. Малките не разбират са, братле. Са имаш всичко откъде да си купиш, братле. Тогава нямаше, братле. Спонсор има са, работи. Тогава да те спонсорират, брат, трябваше да направиш задно салото от iPhone такова. Да, да. Така е, така. Да. Това се пъти. Колко далече стигна скейт? Мисля, можеш ли да правиш там всичките глупости на мерцето? Да, бях задобрял много, да. Беше? Кикфлип, ако му да, аз прескачах стълби на кикфлип. О, ти си човека? Бях близо до това да се занимавам с това, ама крака два пъти. И приключи цялото нещо. Много опасно, много опасно вас скейт, между другото. Да. А китарата откъде тръгна? Китарата, брат, тръгна откъде тръгна и скейта от едно и също момче. Паспата от Бургас изкуса, гледа. Поздрави, брат. Шаут аут за паспата. Той имаше скейт, име за Рибия карам скейт и той имаше и китара тогава. И аз се научих да свира Smoke on the Water, брат. Ти като ти свириш за първи път Smoke on the Water, вече си Yngwie Malmsteen, брат. Да, Yngwie Malmsteen, не може да знаеш. Да, но ето. Вече ти си човека, брат. И свириш Smoke on the Water първия път, брат. И свирих много, между другото, ако не беше рапа, сигурно ще я правя метал музика, брат. Мен много ми беше мечта да имам група свира. До ден днешен, ако има група, ще... Изобщо? По принцип не пречи, да. Не пречи, его Генчо, какво е рапър, че... Аз не съм рапър, но... Аз не съм рапър. Бих стана, бих приел рапър, само рапър. Какво ще ти е рапърско ти? Ими, бате... Дявола! Нещо да са ниско. Генгста са ниско. Генгста дявола, MC дявола. Metal G, брат. Луцифър, Надежда Луцифър, нещо... Лил Луси, брат. MC Белзебъб. Лил Луси върт. Белзебъб. Като Лил Лузи върт, Лил Луцифър, брат. Точно неговото оттам е. Неговото оттам, той май си го е казвал от вас, Лил Лузи. Не, пе него имаш някакви тежки филми. Бата, Лил Узи върт между тук, как гръмна, брат. Mm-hmm. Е, бати, това беше... Пич си имплантира диамант в челото, брат. Това беше... Това е златната ера. Пиковите години, брат. 2016-та, но, XXL Fresh, 2015-та. Да, не, братле, тогава беше наистина рапа, братле, беше on top of everything, братле. Това беше да, рапа и всичко останало, братле. И много ми липсва това време, защото не си тогава ходи. Migos, Future, Ty Dolla Sign. Да. Тогава всичко, дето излизаше рап, беше интересно, братле. Да, тогава, брат, излезнаха всичките Lil Pump, Lil Peep, бате, глупостите, Suicide Boys, копеле. Suicide Boys бяха. Брат, Suicide Boys бяха ново нещо, брат. Те бяха толкова велико нещо. Ако питаш малките, сигурно даже не ги знаят. А, малките само харесват, малките слушат. Малките слушат много Suicide Boys, не знам защо така, но така се случваха нещата с тях. И казваш, намираш си китара. Между другото, ето чай сега ти се похваля. Аз съм решил да ти се хваля на теб в моя подкаст. Толкова съм задобрявал свирането на Smoke on the Water, брат, мога свира на ротативка. Ама са тоя риф, той даже забраден в музикалните магазини да го свириш. Е, да. Защото се го свират всичките, брат, нормално. Това верен, като отиваш в музикален магазин да прош китара, брат, и две седмици учиш рифове у вас, брат. Отиваш такъв супер експириенс. Да, чакай да видя тук лека китарата, това, брат. Каква марка ти беше първата китара, брат? Брат, не знам, беше класическа китара, си взех първо. О, те са най-сложни на свирене, между другото. Да. Не класическа, беше някаква китара, де беше на някакъв приятел на баща ми, брат. Беше отвратителна. То беше, брат, всичко беше изкривено, то още не мога да... Значи от третото пракче нагоре нямаше натискане, нищо, брат. И аз се научих да свира Thunderstruck на тази китара. И баща ми тогава вика, добре, вика, време ти е да... Си вземеш китара, брат. И ми взе класическа китара. Брат, какъв тъндър стръкне класическа китара, брат. Да. С най-моновите струни. Да, брат, той е за фламенко шит, брат. Аз исках да свира Металика и някакви работи, брат. Юста компако да усия. Така са българите. Смисъл, те са така на принципа, той е син, трябва да се научи първо на класическа, после на акустична и чак тогава ще му вземе електрическа, а осилвател може би вече... Осилвател никога, да. Ако е много добър, ще му вземе осилвател. Да, мъничък такъв. Фендърче 10 вата, да не шумиш много на съседите. Барабани, забрави. А барабани е не случва. Забравяш, бата, забравяш. Това как изобщо има барабани? Това е другото, освен китарата, и цвирих на него. На барабани свирил? На барабани съм свирил, да. Получаваш ли? Ми ходих на уроци. Къде? Така че не. В училище, брат. Исках да кажеш рок скул коп. Исках да кажеш рок скул. Не, аз ходех в училище, ама аз просто плащах за уроците и не свирих каквото те ми даваха. Е, няма лошо, брат, да свириш си неки. Да, слушах кораджийски работи тогава. Кои са твоите кораджийски групи? Много това е интересно.
Asking Alexandre Bring Me the Horizon. Е, как всички, да. Е, то, това беше началото, да, на да. Всичко. На... Suicide Silence, ако си... Parkway Drive. Parkway Drive. Parkway Drive с кой, брат? Bring Me the Horizon са добри. Бъмътка съм лики. По принцип, може би групата, дето най-ново ме зареби така в началото, беше Bullet for My Valentine. Ма то тогава беше яко да ги слушаш, братле. Още преди иска с струните. Още яко, братле. Те винаги ще са яки, братле. Да. На мене ми е 2008 Scream and Fire, братле. Това е албумът. Scream and Fire, братле. Брутално. Имаше го Guitar Hero, аз там го знам, брат. Е, бат. Това даже не ме е срамно го кажа. Ма за какво те е срам, бате, да го духат всичките летисти, бате, какво кефи ми Bullet for My Valentine, бате, се. Bullet е топа, верно. Ма, брате, това винаги съм го казвал, той за рапа и за метал и за всичко, брат, нещо за да е мейнстрим, има причина да е мейнстрим, брате, да го слушат толкова хора, не мога да е тъпо и да го слушат толкова хора, братле. Така, да, и заедно го казахме, браво. Чинг за гачинг, да. И какво почваме? Parkway Drive, по-тежки неща, Die Hard is Murder, Whitechapel, Suicide Silence. Това че дедкор. Да. Много. Аз кораджийството малко по-късно го освоих. Mm-hmm. Аз началото бях тония, дет хейтиха кораджийските работи. Аз бях такова траш метал, само Slayer, Metallica, брат, Мега Дет, Антракс, след това е. Да, всичко върде такова, някой слуша Asking Alexandria, fuck that, брат. Няма, да, и аз бях така. Да, това не е музика, брат. Позърс. После открих, че момичетата го това го слушат, брат, и нямаше как да случат нещата. После почнаха на кеф номера. Нямаше как да случат нещата, брат, мацките слушаха това и ти ще го слушаш, брат. И накрая се оказай хубаво на всичкото отгоре. Е, вече не. Не, то е хубаво, то просто като всяко нещо, брат. Винаги всяко успешно нещо в началото хората тръгват с предразсъдъци. Такова е, брат, това е тъпо, ма ти не знаеш, това е тъпо, брат. Защо ти го храниш, защото всички го хранят. Е, това е метал гейткипинг, да. Е, да. Slayer, Sodom. Между другото, има неща, които ги хранят и заслужават храната, брат. Nickelback. Защити ги, давай. Давай. Имам, да. Брат, аз съм от петте човека, де Justify от Nickelback. Брат, кефът ме, братле. Не, бе, няма нищо лошо. Аз разбирам защо... Аз разбирам хайпа около хейта, защото те са, братле, Britney Spears на рока и на метал. Okay. Нещо такова, да. Ама, не знам, не ме кефът. От Кетча. Няма нищо кефът, лошо, брат. Имаха Team Song на Кетча. От Кетча, кое беше? Да, Roll. Burn It to the Ground Tonight, братле, беше в Кетча, братле. Тя беше интрото на Roll, братле. На Roll, да. Ей, така... бата за Кетч. То подкаст много се говори за Кетч. Кой е твой Кетч, брат? All Time. All Time. Двама, трима, я кажа. Брат, Шон Майклс, брат. Това е добър избор, това е добър. Това е секси бой. All Time най-добрия кичиз, брат. Великане, брат. Шон Майклс, брат. Това е най-велики битрейл в Кетча, брат. Мисля, най-велики битрейл е Шон Майклс в The Barbershop. Нали, там разбиването на The Rockers, когато удря Марти Джинети с суперкик през стъклото. През стъклото, да. Бати великия момент. Случи, брат, това всеки под 20 години, дето го гледа, няма идея за какво си говорим в момента. Между другото, днеска проверих на нашия подкаст възрастовата, така, бързостовия мапинг. А половете проверили ги? 99% мъже. Да, да. Пишка е парти, брат. И имаме такъв максимум 18 до 23, имаме от 35 до 40 и от 40 до към 50. Също имаме. Ако сте на 50 и гледате този подкаст, напишете коментар. Да. Да. Напишете коментар, също така кажете коя е любимата ви песен на Джани. И ако е Sing It, имате 5 лева от мен. Велико е. Са 10 фейк профи. Да. От Тайланд. От Тайланд пишат твой човек. Ти ще си направиш такива. И Шон Майклс казваш, че твой човек. Шон Майклс е велик. Като човек, който слуша рап, аз очаквам да чуя Рик Флер, брат. Защо? За Демигос ли? Не само за Демигос, Рик Флер. Не разбирам хайпа, аз може би, защото съм много малък, братле, ама той е дърт, братле, той не прави нищо интертейнинг. На мен Рик Флер ми е любими кичи. Рик Флер просто е забавен много. Рик Флер е най-добрият хил в Кетча. Сега, ако ме питаш, сега е Undertaker, братле. Undertaker е великан. Undertaker... Ама от гледна точка на времето просто. Да. Беше ме страх като малък, ама не от беше ме страх от Бугимен, брат. Бугимен. Бугимен беше страшен, брат. И също той от тия с лулещи се стои с лампата. Брей Уайът, той умря. Почина, да. Те починаха, да. Те по... Люк и още Харпер, някой, да. И Люк Харпер почина, да. Също, брат. Каза се Люк Харпер, че беше в AEW, имаше друго име, брат, с истинското му име. Броди Ли. Броди Ли се казваше човека и той почина преди Брей Уайът и сега и Брей Уайът почина. Мисля, че миналата или тази година. Да, да. Така че Rest in Peace to the Greatest, брат. Много е велик. Rest in Peace. Много беше велик Брей Уайът. Имаше много велик песничка, брат. Той е един от малкото кичисти от това поколение, който реално имаше направена песен отвън казета, брат. Защото
преди беше модерно, брат. CM Punk имаше Kill Switch Engage. Да. И после Living Color. Да, Living Color. Да, Cult of Personality, брат. Like Mussolini. Това, брат, е аргиобле една от най-яките песни ever. За мен е в историята на човечеството. Cult of Personality ми е едно... Да. Огромна песен на Cult of Personality. Ама и This Fire Burns на Kill Switch Engage, брат. Underrated песен. Това е Straight Edge. Да. Много е добра, брат. Много е добра. Е, бати CM Punk. Те тогава беше, бати, то беше CM Punk срещу Джеф Харди. CM Punk такова, брат, не пия, не се друсна. Да. Такова Джеф Харди излиза леща, брат. Да. И след това го махнаха. Това е 2009 година. Един от те мисля, че за това го махнаха. Деца фърля там отгоре. Не, където се хвърля отгоре, това е 2008 срещу Ренди Ортон. Това е, мисля, че първи ясен момент, в който... 2008, да, толкова беше. Това е преди колко? 16 години. А ние го гледахме с един месец за къснение. Колко ли? BTV, GTV, да, GTV, брате, да, то беше. Да, да. GTV беше. Това си го спомням ясно, аз съм в баба ми тогава, брат. И моля те, остави ме до късно, иска да гледам кетчъп. О, да. Първична сила, брат. Главният матч, Джеф Харди, Ренди Ортон. Аз не знам кой е Джеф Харди, не знам кой е Ренди Ортон, брат. Джеф Харди се хвърли от 1000 метра, брат. Направи бомбата. Брат, това е момента, в който се казах. До ден не разбирам, що Роу го превеждаха първична сила. Брат. Ей, брат, защото какво ще сурово. Сурово. Monday Night Raw. Да, Monday Night Raw. No понеделник, но... понеделник нощ сурово. Да, не ми не върви, брат. Смакдаун, разбиване. Да. Марес, разбиване и смакдаун е гордо. Разбираемо е повече, да. Не, първична сила, между другото, яко има на български. Знаеш кой е първият човек, който звучавал кетча в България, като са го давали? Кой? Робин Кафалиев, брат. Mm-hmm. Бащата на нашия вокалист. Да. Роби Кафалиев. Робин Кафалиев, актьорът. Там, да, аз го знам, хора, брат. Да. Той озвучава кетча, брат. Имаше Ламинут, братле. Да. Ма това е много... Не, Ламинут е много яко, брат. Не, не, той е топа. Аз просто казвам, че е за нашите набори, брат. Той между другото е режисьор на много предавания. Самия Робин Кафалиев. Да. И такъв, също от това Форт Боярд, колко ми. Те взимаха с едни, от едни золата, си слагаха да, монетите, тигрите, брат, беше да, да, това, брат. То мисля, че така... някой умря на този формат и затова го спряха. На Survivor умря един човек. На Survivor ли? На Survivor умря един възрастен, който беше кмет някъде си, брат, и умря, он камера умря, брат. Беше много тъжно това. А за Форт Боярд и за Ламинут, Робин Кафалев ги прави заедно с Христо Христов, бащата на човека, с който правим музика, Сенчо, брат. Много интересен човек, брат. Това е един от хората, който аз и се стоиме, говориме си за рап късно вечерта, слушали ли с това, не слушали ли с това, брат. И влиза баща му, и почва ни говори някакви толкова интересни неща, брат. И Асен го мрази за това. Аз не само слушам. Да, слушах. Това е някакъв... Е, бате, баща ти е нормално, да, е се. Седно те излага пред предадите. А той реално то човек има толкова много стойност. Бате, толкова интересно. Да. Брат, и ние като остарем и като говорим така за кетчи, за тия работи, брат, на нашите деца, те ще тия дъртите, брат, какво ни обясняваме. Имаше едно 280-та, и седи прав внука ти и го гледаш, само гледата си и, и му казваш Fortnite. Брат, какво ще ми обяснява, брат, за GTA San Andreas, братле, и за V-Box, брат. Да, San Andreas, Vice City, Mafia. Ма това беше да шит, бе, брат. Беше лайното, брат. Беше лукс, братле. GTA-то? GTA-то беше много. GTA-то беше брат, брат, да имаш компютър беше яко, брат. Ходиш на купче, брат, 50 стинки половин час. И отделно 77 лева първото ми GTA. Наши ми казаха, че ако изкарам 6, което за мен беше доста трудно, ще ми вземат за 77 лева от Pulsar GTA San Andreas оригинално с плаката вътре, с картата. С картата, копале, да. С картата. И го взехме и само след 2 седмици почвам. Мръзя полицията, мамо. За откъде си мисли? Искам мръзя полицията, искам да умръзя всички полицаи. О, спираме тази игра. Аз спирате играта. Ще играя, мръзя куките. Аз така, аз на едни приятели на нашите ми подариха PlayStation 1 и Wu-Tang имаха игра тогава. Wu-Tang Shaolin Style. Аз не знаех, че Wu-Tang са истински хора. Аз мислях, че са от играта. И онова Def Jam имаше едно. Да, то пак Def е с рапари. Да. И 50 Cent има една игра, брат. 50 Cent има много. Ба, ти велика игра, брат. Гетричо, дай трак да си кажеш. 50 няма ли го в Def Jam? Може и да го има. Не съм сигурен за това. Не съм сигурен дали е Def Jam. Аз знам, че имаше негова си игра GTA Chord Die Train, която е малко рип-оф GTA. Защото Def Jam е Лос Анджелески лево, 50 Cent от Нью Йорк, но не съм сигурен. 50 Cent е при... при Eminem. Мисля, почва при Eminem. Не е Shady Records, обаче нещо друго. Мисля, някакъв... Е, при Дренес. Интерскоп, може би Интерскоп. Най-вероятно Интерскоп, така си поне си го мисля аз. Ай, на здраве. Ай. На здраве. Чакай, аз имам бира, аз имам монстр, аз се накъм след малко така. На здраве, момчета. И на велички ти, Митко? Няма лошо, аз съм шофьорче, знаеш. Шаро от Рик Роуз. Shout out Рики Розетка. Това е една от най-смешните истории. Това, някакъв подкаст съм гледал. Мария Бонева, най-вероятно.
Мария Бонова говориш как Рик Рос е дошъл, откраднал една картина и си е, и се затворил, не затворил, влезе в някакво поле с слънчогледи, брат. И не е излезнал там един час да се снима, да си взима слънчогледи и някакви глупости, брат. Тотално побъркан. Не са му давали да пуши в колата и се е возил в багажното на рейса, брат. Представи си Рик Рос в дебелия период, брат. В багажното на рейса. Великан е Рик Рос. Много интересно е сега, примерно, аз днеска реших да си направя едно Джани Медли, брат, да видя тия песни, където не съм ги слушал някакво време, да ги чуя пак. Пешка за царица, там се споменава за измислените винагради или нещо от този сорт. Така ли е? 3-5-9 ли ще дисваме? Не, ще го отрежа. Не се притеснявай. Не, глупости, няма нужда да режем каквото и да е. Не ги визирам тях там. Като цяло, като си нов рапър и ти е марак всичко, дещо е известно, да го нахраниш, братле, защото ти не си известен и просто искаш да нахраниш всички. Да, и ти е такова, нали, всеки дете е известен, да го духа. И това, което си говорихме по-рано, в смисъл някой за да е мейнстрим и някой за да прави гледания, има причина хората да го харесват. И до ден днешни има примерно хора, деца известни на мекефата, ама няма да кажа, че не ме кефа. В смисъл, на никой лошо не мисля. Всеки, който прави това, което му харесва, това е идеята на музиката, брат. Ако правиш музика и се чувстваш окей от това, давай, брат, ли се. Давай, да. Няма филм. Бъди си гош от почивка, брат, но си прави музиката, с него си го кефи. Брат, да, ако е щастлив, ако си ляга и си кажа, аз съм човека, брат, и си човека. В интересни истината, най-якото нещо, което гош от почивка прави, брат, е, че него не го лови инфлацията, брат. Да, преди, точно така. Преди 10 години 20 евро песен, 50 евро с клип. 50 евро с клип, сега пак 20 евро песен. 50 евро скрип, рожден ден, партии, колега, каквото искаш, това ще ти рапира, брат. Дис, даже прекламира, мога да дисна. Бати великана, брат. Знаеш какво мога направим за нашия велик спонсор Detox Play? Мога да вземе гош от почивка да ги рекламира, брат. Да ги дисне, брат, ли ще по-яко, брат. Е, не да ги дисне, те са наши хора. Как ще ги дисне? Ама нека ги дисне, бе. Не, но мислиш, че си до... Не знаеш, няма лоша реклама. Да, най-добрата реклама, антиреклама. Точно, да, така. Има ли си антиреклама в твоята кариера? Защото около картела реално няма драма, брат. Не... Ами аз се стрема да не правя някакви такива работи, аз се излагам, нали? Те много хора им е презумна работа, брат, те да са известни, са готови на всичко, брат. Аз, мен никога не съм искал да ме гледат хората, брат. Семия тази, смисъл, правя музика, защото ми харесва музика. Ако хората им харесва това, дед правя, са добре дошли да го слушат, брат. Ако не им харесва това, което правя, са добре дошли да не го слушат, брат. Не ми пука, наистина не ми пука дали някой го слуша. Верен съм на хората, дед ми слушат музиката, ево, нали, за сапорта и винаги ще съм отговорен спрямо тях. Но не правя музика с цел да съм известен, брат. Какво си известен в България, брат? Да си. Да ти е голяма патката в детската градина, въобще. Да, ама все пак това за всичко, това стои доста труд. Клипове, записи. Да, и хората не го виждат това. Да. Това имаш ли колко приятели, имам деца ми близки приятели, брат. И, аре, ти там ходиш на участие, отиваш там, пееш ми 20 минути, взимаш ей колко си пари. Да. Те не виждат, че живееш по хотелите, по бензиностанциите, ядеш и по това, братле, и че устои това, ми, че 5-6 години, братле, пееш на празни заведения за никакви пари, докато стане, нали, каквото трябва да стане. Така че всичко е труд, брат. Един клип отнема толкова много време пари. Много пари. Брат, с Симера самоубийство, като снимахме Симера, тя тази песен, умишлено се казва самоубийство, братле, тази песен, клипа беше самоубийство. Значи снимаме го, братле, беше, без да преувеличавам, беше минус 19 навънка. Е, и ние снимаме вечерта. Беше май пак, където е рапърската локация, около тази куличка, така не се каже. Не около зоната, ами около... Не, кулата на Цариградско високо. Симера, не, Симера снимахме в... Симера снимахме първо в един escape room и после снимахме на бизнес парк. Между това, аз толкова много време го чаках. Защото още преди да има тази песен Симера, мечтата ми беше, нали, фитърската мечта ми беше Имера, Джани и МБТ в един трак. И се получи Имера и Джани. Само МБТ. Все още чакам Имера, Джани и МБТ, обаче все пак тогава това беше много брутално и даже направихте две песни. Което е имаме една почната идея, дето ако направим, ще е топът. Да сме аз, Имера, Хомлес и Секта, четиримата. Това ще е топ, да. Да, ама това ще е... Всеки по един месец ще пише текст, брат. Е, да, това ще си. Никой няма влезе последен на тази песен, никой няма влезе първи на тази песен, брат. Това ще е олимпиада, брат. Всички ще сме ти първи, брат. Да. Това ще е някаква тежка олимпиада, брат. Да. Хомлес е супер пич, между другото. Хомлес е пич. Хомлес, поздрави за Хомлес, брат. На последните батали в микстейпа там да беха, Хомлес, брат, дойде си гори с всички. Дори не познаха хомито, брат ми е един супер от... Супер печага беше. Един от
значи малко хора има, защото в тази индустрия всеки се прави на приятел със всеки, но от малкото хора, дето наистина са ми приятели, наистина ги уважавам, хомли са върхле, поздрави за хомли. Обат, да. Беше добре. Освен ни път, дето му обраха едни наркомани в зоната, не ви, няма ми го проста, но вече съм го забравил. Хомлес ли? Никого няма ми проста, вече съм го забравил. Хомлес ли е виновен за това? Не, не. Обаче в един клип на Хомлеса, косвено, там беше той един братал. Той изкачва, значи те изкочиха от братал от един двор. Вика, тя дай да го видя само. И съм викам, добре, че това. Такова, вика, са, пътка, фумб, и затваря вратата. Какво ти взема? И те 10 човека, братал. Еми, фумб. А, нещата, добре. Да. Добре. И такова пържене, пържилка. Е, би така се прави. Бъд. И после един го гледам в един клип на Хомлеса и викам, просто май, това трябва много пъти, 50, 60, 70 лева. Абе, бат. Боле ме кура, реално. Случва се. Той трябваше трябваше да си го каже, брат. Но, това, точно от тази случка се е едно зоната, брато. Зоната, брато, е някакъв, според мен, по-зле даже, смисъл като худ, е някакво по-зле дори от Люлини, от Надежда и от Дружба. Нещо. Зоната, като бяхме малки, беше най-такъв хостел квартала, да, ако никой не те познава там. Нали? Ако те познават, няма проблем, брат. Mm-hmm. Ако не те познават, брат, нямаш работа там. Там е много тегаво. Да, да. Не знам, дори никой по-крайните квартали. Там гониха полицаи за първи път. Зоната. Имам белег до ден днешен, защото докато тичам цигарата ми падна на ръката и ми разтопи кожата. Не, не пушете цигари малките. Аз не мога да кажа нищо, братле. То ми учи децата почти. Цигарите са зле, те са само то кафяво и изтръкнало растение. Да. Бил ли си коментиран от майки, които кажа, че даш лош пример на децата им? Бил съм коментиран от майки, ама не че дам лош. Никога не съм имал опит с майка. С майка? Стия. Ами не съм имал за сега. Ти не си живял, бе, бе. Ми да, тъпо. Чувал съм от приятели. На мене, много бивши ми родиха, брат. В смисъл, много бивши родиха, но не от мен. Ема те вече са майки. Те вече са майки. Но трябва да... Еми не, нямам такъв опит вече да излезна обелото, брат. Вече да излезна обелото. С милките нещата, някак стои, нямам опит, признавам си, пред цяла България. Пред цяла, обяви се. Нямам опит с майки. Сексуален. Но искам да имам много време. Но сега не ми сваля парашют. Остави си инстаграма тук, сега докато върви подкаст. Да. Ако искате, да. Ще го репостна. Работи. Моя двигател работи. Майките, да бъдат дошли сте. Сега не искам да развалям семейства. Само ако сте самотна майка. Има самотни майки. Да, самотни майки. Ще съпортнеш семейства. Ще да, просто ще, да. Един такъв двигател на дневният, такова, на дневния режим. За самотните майки си има, даже наименование си има такова сленг. Теглич се казва. Що теглич? Еми, брат, защото си има теглич, брат. Едно малко и един. Защо теглич? Защо? Защото е теглич, брат. Това е най-големия... С ремарке, бе. Да, това е най-голямото ремарке, което може да има в живота си. Е бетон. Това е тотално края на ерата, брат. Ето си правила си някакви работи, едно друго, а то е много готин, сега ще му тако, вече що не ме гледат така мъжете. Защо никой не иска повече да се застои? Те жените ги пере след 35, някаква депресия. Ако не е оженена, братле... Пере ги много, но... Ама пак не искам да го говоря това, защото пак... Ти разбираш, че сега седат в коментарите и чакат нещо да кажа, братле, и да гръмне утре целия интернет. Джани мрази майките, братле. Ти си доста песни казваш, че ги обичаш, но... Аз ги обичам, да. уважавам майчинската фигура в едно семейство, братле. Те си не знам хората като какво им звучи, братле, това. Всеки може да си го интерпретира как си иска. Разбира се. Така е. Затова винаги трябва като ще пееш нещо, брат, да е двусмислено, защото... Брат, не мога ти кажа, че казваш каквото и да е, брат. Точно така. Затова като пееш за наркотици, не пееш за наркотици, брат. Pink Floyd го направих. Аз не съм казал това. Няма значение за какво пееш, брат. Ако ще пееш за царевица, брат, ако го правиш яко, защото хората викат, то пее за това, то пее за това, то прави любовни песни, то прави песни за наркомани, брат. Не, или правиш хубава музика, или не правиш хубава музика. И ако ти е хубава музиката, за каквото идеш е хубава, и ако е гадна, за каквото идеш е гадна. Така е. Симпъл е задата, брат. И какво, няма си такива злобни коментари, ти учи детето ми на лоши работи? Ми, аз не уча децата на лоши работи като цяло. В смисъл, аз нещата, за които пея, са такива универсални, плюс това, което е съострумно, защото аз, окей, ще пея този ред за майки, после ти кажа хипогликемия, бърхле. Ти трябва да гугълнеш какво е хипогликемия. Така че не мога ме нахранят за това нещо.
Да, в крайна сметка, Не, хората трябва да разберат, че не е работата на изпълнителите да ви възпитават децата. Точно така. Това, това е твоя работа. Изпълнителя прави изкуство, защото е артист, братле. И през каква призма от ценности детето ти пречупва и това изкуство, зависи изцяло от възпитанието, което ти му даваш. Така че тъпо е да кажеш, това ми учи децата на глупости. Не, брат, ти не си си научил децата достатъчно, че те да не го възприемат като глупости, въртле. Много хубаво казвам. Много добро. Това ще го изрежем, ще го сложим в началото. Край, контент, в рамка, е, контент е готов, брат. Това е такъв цитат, хубав цитат. Много добро, много добро. Така е, наистина, възпитанието на децата ти е... Не е чужда работа, брат. Да. И е тъпо да очакваш някой друг ти възпитава децата. О, да. Ти ми учиш децата на глупости. Брат, не, ти ако си научил децата достатъчно, те не могат да научиш никой на глупости, брат. Аз съм слушал батя рапа като малък, брат. Затова представи си да има, примерно, нещо като държавна регулация на създаването на деца. В смисъл... Има такива държави. В България има, даже има... Мисъл, той до днешен има, нали, пъркове от това да имаш много деца. Особено нали, преди промяната на режим. Те в Китай мисля, че... Да, там има едно дете, да. Преди смяната на режима в България си има смисъл, нали, подкрепя се раждаемостта, отпускат се много, апартаментите се отпускат на хора с деца, колите се отпускат по-бързо на хора с деца, такива работи. Мисъл, има държави, в които, нали, държавата като цяло, всяка една държава регулира раждаемостта, брат, под една или друга форма, защото обществото го регулира това. Смисъл, семейството е най-малката брънка в дългата верига на цивилизацията, брат. Абсолютно. Съответно, държавата, регулирайки много неща около семейството, тя регулира и самото семейство. Примерно сега, в момента, ако искаш да си с бебето, бата решава, те сега ще си направим детенце. Правите детенце, това детенце сега трябва някъде да живеете. Трябва да живеете или под найем, или трябва да си купите апартамент. Много по-хубаво ще да си купите апартамент, обаче апартаментите в момента са в някакъв тежък балон. Много тежък. И затова много хора решават да не си, да не си правят деца до късна възраст. Дед вика, баща ми, брат, кефа е само като ги правиш. Да. Шара от баща ми, брат. Имаше какъв беше в 5 минути кеф цел живот. Не, бе, някаква глупост беше. Беше римувано. 5 минути кеф цел живот кенеф. Да, ето, направи го, брат. Това е смисъл. Държавата по този начин регулира раждаемостта, Евгений. Ма не по този начин. Имам предвид... Това е много пряко регулация, брат. Някакси като някакви тестове или не точно психологически, но по-скоро логически. Нали... Ти заслужаваш ли да направиш дете, при положение, че то мога да стане някакъв пълен буклук? Е, ти ако така си говориш, ти нищо, брат, ти не ми излезеш от вас. Децата трябва да са като книжката, трябва минаваш психотест, братле, преди да... Да, нещо такова. Има някаква регулация, защото ти мога да направиш, то поставя, обира някакви момичета на кристал. Брат, двама тъпи човека не трябва да имат, примерно. Те най-редовно те ги правят. Обаче не можеш да отнемеш възможността на хората да се размножават. Еми, не трябва, това, това е нехуманно. То затова сме на това дередже, брат. Ще ги прави деца, брат. Би било човек омразно да ги отнеш. Каш, че не можеш да имаш дете, защото си тъп. Ти си на ръкомана, жена ти е използвачка. Не може да имаш деца. Те ще кажа, как те може да имаш деца? Хората, според мен е проблема, че хората мисля, че масово това да имаш дете е въпрос на финансова възможност. Защото аз, да речем сега, окей, мога да гледам дете, ама не се чувствам, че съм на този етап от живота ми, дето да имам дете. В смисъл, това целият ти живот трябва да стане това, братле. Ако искаш да имаш читаво дете, трябва да си отделиш целия живот на това нещо. До голяма степен финансите има значение в правенето на дете. Аре, ние като мъже, ние единствената работа, ние изкараме достатъчно пари, че това дете да преживее. Брат, да, обаче... ако го гледаш от тази гледна точка, ще напишем дете, като съм готов, никога няма си. Да, факт. Никога никой не е готов за това нещо. Той идва, брат, и ти променя целия живот, факт. Нашите ми го разказват това, че е така, така че вярвам го искрено. Но другата гледна точка е, че за нас, смисъл, за нас е, нали, малко е прав пътя, брат. Смисъл, да, сега имам дете, сега трябва да изкарам достатъчно пари, това е те да живее добре. И това е мъжката задача. Нали? Трябва му дам възпитание, да, ако е момче, особено да бъде мъж, което е много важно. Брат, е, ако момиче е... не е по-лесно, особено нещо време. Да, доста по-сложно е, защото ти си равно, ти си фигурата. Момчета, много бащи, братле, могат да кажат гадното изречение, дъщеря ми има OnlyFans, брат. Да, брат. За жената е далеч по-голяма трудност това да роди млада, брат. Това е много тъпо. Това е може би най-времето нещо, което е. Сега тук ще го типично. Трима мъже седат на подкаст, говорят си за джендър ролс, брат. Жената, за да роди дете, трябва да сложи кариерата си на заден план.
което за много жени, нали, за много жени не е жертва, която са готови да направят. Е, те затова имат майчинство. Брат, аз затова до ден днешен винаги уважавам всяка шиба на жена на този свят. О, да, да. Уважавам до смърт. Тая жена 9 месеца от живота, брат, якът за бремене, 9 месеца от живота и една година от живота и, братле, е така фърля в кофта. Това е най-малко. Да създаде живот, братле, да го носи със себе си на всяка, рискува да умре, докато ражда, братле. Няма как да не уважава живота. Това е най-висшата цел, да, уж в нашия живот. Това е най-малкият филм, брат, това с бременността. От там нататък, смисъл, нали, да, ти имаш майчество, Евгений, но знаеш колко е трудно една жена, която има дете и вече това дете е на някакви години дори. Тази жена да си намери адекватна работа, брат. Много, много компании не наемат жени, които са родили скоро. Защото тази жена ще взима повече болнични. Ти се пребаваш хормонално най-малко. О, май... да. Аз чисто, нали, чисто финансово, жената взима повече болнични, тази жена ще трябва да си води детето на някъде на таковата и това нещо го плаща компанията в един момент. Защото болничните първите три дни ги плаща държавата, обаче след това не. След това трябва да ги плаща компанията. Е, плаща ги тази другата агенция, която е за първите три дни е държавно, там нататък е ти всяка една твоя заплата минава през данъци и те реално тези данъци идват и парите за майките, идват парите за пенсионерите, така нататък. За пътищата всичко го останало, което имаш да даваш. Е, това отащите данъци. Да. Но пак много малко компании наемат жени, които са родили скоро и това е много гадно, брат. В смисъл, много е гадно за жените, че те трябва да направят такава жертва само и само за да направят нещо, за което реално сме на този свят. Да. Шара от всички жени. Капитализъм е виновен за сега. Капитализъм е виновен, но по-хубаво нещо не познаваме. Не знам, рано в социум нашите родители, дедовци, баби и бащи, как... Не искам да си изказвам политическите възгледи, братле. Той така се съвнеква... Не, няма защо, че ме нападнат много хора. Абстрахираме се от личната гледна точка. Говориме си чисто теоретично. Какво ще да кажеш, Евгений? Интересно, примерно в комунизма, тогава примерно майка прави дете, тя работи в завода и това дете сега, нали, държавата как гледа към нея. Мисля, тя гледа към... Доста позитивно. Да, тогава, в този режим. Доста тогавашния. Позитивно, да. А сега, в сравнение с сега, и това ми е интересно, какви са разликите. Всяко общество си има, мисля, всеки един политически режим си има плюсовете и минусите. В миналият ни режим имаш един много гадно сложен изкуствен таван на развитието си. В смисъл, ти почваш да работиш някъде, вероятността да се издигнеш в работата ти е почти нулева, защото човек, който е сложен над тебе, той е там откакто се родил, той ще бъде там след като умреш, брат. Да се захванеш друга работа е трудно, да имаш частна инициатива е невъзможно и ти си поставен в едно много тъпо положение, че ти, независимо, че можеш повече от някой друг, в смисъл, приеме, че можеш, нали, ти нямаш възможността да го направиш. Ако трябва да сме напълно честни до ден днешен, е така. Защото монопола като начин на управление, независимо дали от бизнес гледна точка, от политическа гледна точка, това с монопола винаги го е имало и винаги ще го има. Въртле. В смисъл, до ден днешен някакъв много тесен кръг от хора управляват света. Да. 1% от хората имат пари, колкото останалите 99%. О, така работи цялото нещо. Тъжното нещо е, че ако тези пари отново бъдат преразпределени, в смисъл целият ресурс, който притежаваме, бъде отново преразпределен на всеки по-равно, след някакво късо време, то отново ще се върне при тези, които са били... След 3 дена, бре. Да, след някакво късо време. Защото просто хората, които са свикнали на малко пари, не могат да се оправят с многото пари. Те не могат да го разберат. Аз не казвам, че аз съм различен. Аз най-вероятно съм същи. Аз не съм израснал в богато семейство, брат. И ако ми паднат ни пари, особено ако ми паднат отгоре, брат. 30-50-100 хиляди. Някакви, няма значение колко са парите, брат. Смисъл, няма значение даже цифрата. Някаква цифра, която никога не съм виждал, брат. Ако ти падне тази цифра на главата в момента, брат, много трудно ще се опреш. Трябва да имаш много жестока психика за това нещо. Бързите пари много бързо си отиват. Бързата слава, да, бързо си отива, брат. Затова истината и това, ако искаш някакво постоянно спокойствие, постоянен успех, това нещо отнема много време. Нали, знаеш, бизнес се гради за 5 години и се руши за 3 дена. Доверие също. И доверие. Да. Точно. Колко философско. Ама да. Да, този подкаст е повече размисли, по-малко храсти, брат. То докато стигнеш до момента, дето поне при мен беше така. Аз докато стигнем до момента, дето реално да почвам да заделям пари, нали, да трупам някакви пари, брат. Ти в началото си като не видял. Е, да. Ти почваш, идват пари и ти мислиш, че цял живот ще е така и че ти си човека, брат. Се и почваш е така да... Фърлиш ги в кофрата, брат. Да.
музиката е много илюзорна. Благодарен съм на вклото има, защото не съм много най-набожен човек на света, ама уважавам вярата като явление, нали, социално. Хубаво човек да вярва в нещо, не ми харесва да го приличавам на някой, вратле. Защото хората за нищо не ставаме, брат, и да оприличаваш Бог на човек е малумно. И аз вярвам в някакви други работи, които за мен е лично, нали, много повече имат логика и това е една значение. От първите линии в книгата, брат, в смисъл по своя образ и подобие. Той реално... Това е причината християните чисто теологично да вярват в божествената частица вътре в себе си. Това е особено православните християни. Нали, пак говоря теоретичната част на религията. Не говорим за това какво вярва баба ти, брат. Баба ти все още суровак и носи мартеници, които са езически традиции, брат. Чисто теоретичната част на православието особено, много набляга на това, че ти имаш божествената частица в себе си. Съответно, да, човекът е Бог в една малка степен вътре в себе си. И може би е грозно да оприличиш Бог със себе си. Това е като това, Бог мога ходи по вода. Аз мога ходи по краставици, краставици са 90% вода, аз съм 90% Бог. Бър. И съм и още, и 100% краставица. Да. И аватар ходиш по вода. Нека вярваме в аватар, брат. Не, съгласен съм с това, което кажеш. Не да. Бог не е... Не трябва да го приличаш на нещо. В смисъл, то трябва да е баланса във всичко останало. Да. Аз вярвам в енергия, в карма, в такива неща, защото просто всичко има баланс. Mm-hmm. Mm-hmm. Като натиснеш везната от едната страна, тя ще се дигне от другата. Няма как да не стане това нещо. И това за мен има смисъл, има логика и аз това ми харесва да вярвам. Но нямам никакъв дисреспект към хората, които са набожни. Mm-hmm. А ако това ти харесва да вярваш, както искаш го наричай, върли. Ние с теб е сега като дойдохме, бате, нещо гръмна много тежко, откъде слизахме от колата, брат. Бате, нещо много тежко гръмна. Чак втори път чуваме, знаем що е. Бате, а вие доктор Люлин, така ли? Да. Това е част от подкаста. Аз вече не живея в Люлин, обаче си бях в Люлин днеска, да, и той дойде и ме взе. Живееш в Люлин вече? Вече не. Мейли дал да худва. За израстването в Люлин ми е интересно. Ли си му дадеш, това почти същото, брат, но Люлин е три пъти малко по-екстремно. Смея да твърда, че съм от хубав квартал и много се кефа на идеята. Аз си от надежда, но според мен Люлин беше... Люлин е 2000. Люлин е стереотипа, да. Да. Това е такова. Израснал си в Люлин, брат. Ле, Комптън, брат. Се, да, бих казал, че Надежда е яко гето, обаче Люлин 2000. Имал съм някакъв такъв случай, като малък, такова си чакам рейс, пребър от училище и се стрелят зад мен. Имал съм такива ситуации. Да. В смисъл, не е всичко жълта медия и вестници. Ма, в крайна сметка, проблемите са там, където ги търсиш, брат. Ако не си търсиш проблема, няма проблеми. О, да, познавам хора. Въпросът е, че аз си търсих проблема твърде дълго време, брат. Аз познавам хората от Люлин, брат, в смисъл не са. Не всички хора от Люлин. Не всички хора от Люлин са гангстери и бакуци, брат. Смисъл, аз с едно момче до ден днешен си говорихме, бяхме в едно даска, обаче цъкахме Югио, брат. Се нямаше... До ден днешен човек, дето е израснал в кофти квартал, съм много по-склонен да му вярвам от някой дете, брат. Той човек е видял всичко, брат, ли се. Той що да не ти е лоялен. Няма за какво те пребе, някакво го оплаши, брат. Да. Има прекалено много стигма, лоша стигма около тия квартали. Което даже никога не винаги... От кой, брат? От квартал Витоша и Парадайс. Да, нищо против, нали? Аз съм от Парадайса постоянно, просто... Има си стигма, която... Е, само скоро в Парадайс имаш някакви клипчета, някакви хора се бият, бате, какво става в тоя мол? На някакви столове, бате, какво става в тоя мол, бате, какво правите вие да чулигата? Той мол си като някакъв генговор там. Да, някаква глупост, бате. Какво Лос Анджелис стайл? Преди време беше в Дамол, брат, преди време в Дамол идваха някакви хора да бият някакви хора. Не, това в Парадайс става. Беше в зоната, да, това вече. Парадайс е филм. Нещо, бате, нещо, изместил се центъра на насилие, брат. Ма то вече и времената са такива. Всеки мога прави каквото си иска, брат. Като бяхме малки, правиш нещо, трябва да си готов се биеш, братле. Просто да. Ще стане проблем. Сега, брат, няма такива работи. Някой те удари, ще го съдиш, братле. Ти всеки си прави каквото си иска. Стига да не удря никой, нали? Да. И дори да удари, нека пак... Нека си се разминава. Сега не знам как е точно. Не сме млади вече, не знаем. Аз не излизам от къщи. Устаряваме бавно, неусетно. Не устаряваме бавно, ние сме на по 25 години, максимум 26. 25 е четвърт век, брат. Е, ма все пак, още сме в пикът на нашата сексуална енергия. Точно така. Да го кажем. Не сме тинейджери, но сме... Не съм го мислил по този начин. Ще го мисля вече. Сега какво беше? Стана 30 години, какво направи? Колената вече не става. Сега, в момента, в който дадеш 30, колената спира. О, не, не съм милионер до 30, какво ще каже Юли Толкин за мен? Юли Толкин. Юли Толкин, бата, на армията на парите. Какво ще каже той за мен? Не съм милионер, мамка му. Провалих се. Това е другото. Другия стереотип е такова...
до 30 трябва да си милионер, на 40 трябва да си милиардер. Да. Това са глупости малко. Лил Пъмп направи Гучи Генг на 18, вече е прекалено късно, откажи се. То там тръгнаха тия работи, да, че излязаха няколко човека и станаха богати рано. И вече, нали... И виж ги сават. Брат, отвори си Инстаграма и гледай така сторите, братле. Mm-hmm. Всичко е Конор Макгрегор, аз съм 24 съм милионер, аз съм такова, братле. Да, той си дал супер много сили за това. Брат, ти живееш с вашите, в което няма нищо лошо, братле, се се. Mm-hmm. Уважавам всеки да си живее с техните. Fair enough. Ама то не е състезание. Ти ако ще изкарваш пари, трябва да изкарваш пари заради себе си. Нещото да го качиш в Инстаграм, братле. Аз в момента, в който почнах да изкарвам пари, спрях да снимам някакви неща в Инстаграм. И такива работи. Хората имат желание да се покажат, брат. Особено хората, които са нямали. Аз го даже може, смея да твърда, че го разбирам. Хората, които имат пари, изглеждат бедни, братле. Mm-hmm. И това е факт. Да. Има го, има го този филм. Любимия ми рапър All Time, Young Dolph. О, бате, rest in peace. Young Dolph, братле, любимия ми рапър. Forever. Много Hands велик. Down. Много велик. Той има в песен такова. The type, to have a million in a stash house and act like I'm broke. Брат, това е тут. Като да. Почнеш да се правиш, че нямаш, значи вече почваш да имаш. Да, Пуша Ти го имаше това в най-новия албум Само здраве. You're supposed to put the first 500,000 in a safe and forget the key. Нещо такова. Абсолютно. Някакво такова беше. В момента, в който... Първият път, в който кажеш, като те питат колко пари имаш, ти кажеш не задам, вече ти е такова да. Спокойно. Бър. Вече е чиво, вече всичко, да. Е, всичко е наред. Яко е, яко е. Рядко ми се яко. Случва, но яко е. Яко ме не трябва ти е приоритет. В никакъв случай. Парите са буклук, брат. О, да. Така, така. Парите и славата е още по-голям буклук, да. Това. В един от хубавите български филми се казва, какво беше, парите са кал, от която израстват красиви цветя. Нокал. Но Тодор Колев, да, да. Кой? Имаш ли любим български филм? Да. Нов стар. Оркестър без име. О, е, бат. Оф, аз не го харесвам. Защо не харесваш? Брат, гледал съм го 20 пъти този филм. Не знам. Брат, много е хубаво, брат, много е свеж, бе, такъв сес. Сега този менталитет на такова, на режим и на... Брат, да, ма именно това, брат, той е толкова семпл, братле, толкова е просто хората, колко малко им трябва да са щастливи, братле. Мене любими български филм е Omnipresent, Въздесъщия. Е, това е гениален режисьорски филм. Аз като се замисля си нямам идея, може би Дзифт. Дзифт е добре. Да. Дзифт и тези там, това вече тук влизам в хипстърската си фаза, брат. Командарев е окей. Okay. Командарев. Да, All Time любим филм. Командарев айт. Командарев е топ. Командарев е много добър. All Time любим филм. Извън България. А, извън България. Бата, чакай също така. Защото за мен това е най-лесният въпрос на света. Сиянието. Одисея в космоса. Брат, белите не могат скачат, брат. Да, хубав филм. Гледал съм го без да проличам. И също аз съм много голям фен на гето филмите Juice, Boys in the Hood. Ето тези филми са им проблеми много, още от малък. Много ги обичам. Всичките, такъв, да кажем, Hood movies. Juice, Boys in the Hood и другите там. Гангстерските филми. Гангстерските филми, да. American Gangster. Ма не тези, които са гето филмите. Гето филмите. Говорят и Goodfellas. Е, Осмата миля. Goodfellas и... Ама аз Осмата миля съм имал лечит същата сцена от това дете ми не дам пред огледалото, дето повръща и дето си плиска лицето и му е лошо, да. И го е шубече. Същата сцена. Съм, това беше най-силното участие в живота ми. И ми звъни продуцента ми, вика, трябва да ги убиеш тук. Са. И аз такъв, брат, ми е спечено за първи път пред толкова хора. Имал си момента на майка. Също, то беше, брат, да, същата туалетна, същата баня, въртле, и брат ми влиза в е. И аз такъв пред огледалото, супер филмарщина, въртле. Какво съм мислил, че е на живота си? В Детройт ли? Чакай, аз в Детройт, в София ли беше? Да. В София било. София си Детройт. София си Детройт. Надежда, особено той си баш като Детройт. Надолу влизаш в смока. Да, в Надежда има много мъгла. Той е по-голяма низина, отколкото другите квартали. В Детройт е по-леко със сигурност. В Надежда има мега много мъгла, брат, защото е някаква нисичка, брат. Аз съм израсъл на високо копеле в редукция. Брат, имам зверски фетиш към мъгли, брат. Кефът ме. Обожавам да има мъгла навънка. Харесваш ли блек метал? Да. Всякакъв метал харесвам. Да. Всякакъв метал. Yeah. Unpopular, нали, нещо, че колкото съм рапър, два пъти повече съм метализъм. До това е якото, брат. Брат, аз умирам за метал, брат. До ден днешен слушам метал и ще слушам метал винаги, брат. Да. Това ли прави връзката ти с човека, който те записва, Andy Golden, shoutout, беше билният гост? Ами, не беше това. Аз не знаех, че, нали, аз като се запознах с него, вече, нали, се заговорихме за метал. Mm-hmm. Въпросът е, че това доведе до 6 часа разговор, брат. Mm-hmm. Защото беше такова, ти каква музика слушаш? Еди си, какво си, еди, какво си, какво си метал? Чакай, и оттам. Да. Анди е един от малкото хора, с които сме воли популярния металски спор, Металика или Мегадет.
Ако си като... Аз знам той какво казва. Той казва Мегадет. Да, аз казвам Содом и Слеер. Аз казвам Металика. Казва Слеер, да. Содом и Слеер. Да, да, да. Говорим, ако ще го кипваме Металика, Мегадет, брат, Металика. За мен е... Дейв Мастейн е човека, брат. Ле, го уважавам. Просто Металика. Мене лизбийка ми е вадила нож, като казвам, че Мегадет е по-хубава група от Металика. В надежда. Лизбийка, да ти извади нож и да кажеш, ще наръгам. Това е име на Grindcore албума. Представи си какво се случва в този квартал. Ти виждаш лизбийка, LGBT представител по някаква форма и ти питам, Металика ли е Мегадет? Ти кажеш, Мегадет, тя ти вади нож. Това е първото нещо, което те пита, брат. Ти казва, здравей. Сега гледаш, не е било лизбийка, било е Кърк Хамед. Лизбийка, почти транс и ти казва, Металика ли е Мегадет, бе? И ти ви гледаш лизбийка и кажеш, Мегадет. Как Мегадет и Дивана Бътърфлай? Пейч. Е, не, то наистина. Това кога е било? Това кога е било? Аз бях седми клас, за мен това е било 2012 или 2013. Е, тогава да кажеш Мегадет над Металика си беше престъпно. Аз си двете групи не ги харесвам много. Той до ден днешен си престъпно, бе. Но Слеер. Слеер и Содом. Слеер, Содом. Слипнот, брате. Слипнот е окей. Слипнот гледах на живо, даже работих за тях и много ме разочаровах. Единствено, сина на Кори Тейлор, супер печага с неговата група Ведет. Той е много голям пичага, обаче Слипнот не мога. Те се остраха съвсем. Те предпочетоха парите пред братство и пред всичко. Те измяха половината, тези да, възползваха от техната смърт да си промотират група. Не, умря един. Аз съм Лимбискит фен, брат. Лимбискит фен, аз си. Ма Лимбискит си заедно от много време, то да, това е филмът, брат. При Лимбискит няма такива смени като Слипнот. И Слипнот... Мъдвейн. Мъдвейн са готини, Мъдвейн са много яки, брат. Топ 3 all-time. Лимбискит първо място за мен. Второ място Рамштайн, unpopular opinion. Рамштайн е много хубава група, брат, ние с Евгений се цепиме. Трето място, нека съм старомоден, брат, Bullet for My Valentine. О, е, добре. Това също добре. Евгений... Bullet for My Valentine за мен е са кораджийската металика, по-яката металика, да, брат. Какво ти иска, кой ти иска? Има го. Евгений, при тебе как? Това за метал ли? Топ 3. Значи Black Sabbath, Slayer... Не, Black Sabbath не мога да си го освоиш топ 3. Те са бо-воу, смисъл, то е... Да, то не се брои. Абстрахирам Black Sabbath, казвам Slayer, Discharge. Ужас. Което е хардкор пънк. И... Пате, не знам. Deicide. Добре. Което е death metal от Флорида. При мене, бате. Пак, ако не мога да сложа Black Sabbath, защото те са бо-воу... Бате, не мога да кажа нищо освен Black Sabbath. Аз ще кажа Black Sabbath, Black Sabbath, Black Sabbath, брат. Нещо шведско може би. Electric Wizard, Sleep или не Sleep, Electric Wizard. Да, да. Трето място, Lamb of God, I guess. Нещо такова. Ти се гмурна дълбоко тук. Да. Не, при мен са Sleep и Electric Wizard, брат. Това са... Ако трябва да не говоря за Black Sabbath, брат. Защото аз, ако ме оставиш да говоря за Black Sabbath, ще говоря за това. Бате, много обичам Black Sabbath, брат. Ма то там всичко почва, брат. Всичко свършва, брат. Металът се създава и умира. Насено на раб, брат. Да кажеш, харесвам Eminem, брат. Нещо такова, брат. Ама и, при, и там има даже... Имаш някакви други хора, брат, освен Eminem. Имаш някакви топаци, биги. Имаш хора на същото ниво. Да кажем. Даже Eminem. Имам... Кво кажа? Добре, аре, да го обърнем. Добре, топ 3 рапъра, брат. Топ 3 рапъра. Аз ще отговоря последен. Окей. Okay. А, аз съм пръв, може ли? Разбира. Давайте си първи. Значи, Young Thug, Tupac. Young Thug на Тупак ли, бе, брат? Не. Ние сме млади, бе, брат. Те са яки по различен начин, брат. Добре, първо Тупак, след това Young Thug. Не, аз съм много брат. И след това Future. Много добър избор. Никой момиче няма да е окей да е във връзка с тебе. Сега като каза Future, брат. Мажа си на филията, ма слой гледам Future, ми казва She's for the streets, bro. You fuck a rich nigga for the fame, момче. Бате, да, великан. Kanye West, не мога просто да стъком. На здраве, ето, за Kanye West, на здраве. Не, Kanye West, аз моето не е за Kanye. Не съм фен на Kanye. Твоето не е за Kanye. Те Kanye, да, те хората са два типа, брат. Kanye е the shit, най-гениалният рапър ever. Ма глупости то. Другите са мене, брат. Да. Аз те харесвам Kanye West, изобщо. Kanye, Kendrick, Future. Kanye, Kendrick, Future. Или ако трябва да се бълваш, са много избора. Интересни комбинации. Малко те слаб избора. Еми, бата, така музика. Kanye, Kendrick, Future. Не, те са яки и тримата просто са трите вселени. Ако трябва да навлеза някъде по-надълбоко, JPEG, Mafia, брат, Dead Grips, SS. Те са ми много любими неща, брат. Лутанк, ме, я че пропусна. Ако трябва да са българи, е много добро. А, българи друго вече? Хазарта, Устата, Пашата. А за българи, за мен е... Ауч. Пашата... Съжалявам. Пашата, милиони
Оф, те ти не знам кой да са. Джани! Ими или Джани... Ми гости е, бе, братле, кажи го, аз не го казах. Аз би го казал, със сигурност би го казал, но може би пропускам някой много по-оско, нали, по-дърт някой. Изпускам най-вероятно. Не знам. Маглат. Да, Маглата си топ. Па, картела. Добре да кажем, да, беше. Мирони, Джани и Пашата. Това е добре. Това е от, нали, по-моден... И бих казал и Мера, но бих казал... Да, затова си го запазим сега така. Мирони, Джани и Пашата. Абстрахирайки се от това, че музиката трябва да е рап, реално Стругар е много далече при мен, брат. В смисъл, много, много нагоре. Пате, много обичам Стругар, брат, съжалявам. Аз осъзнавам, че ма умна работата, брат. Просто е добро. Какво мога да направя по въпроса, брат? Зае се, много е добро като музика. Какво друго? Солко открил, много харесвам, брат. Солко открил, много се бора. Шаут аут Солко открил. Шаут аут Солко открил. Много се бора с идеята, че са гадни хипстри хората, които ги слушат. Не самите те. То не беше така винаги. Ми не, точно когато ти ги слушаш, тогава всичките хипстери ги слушаха, брат. 15-16 си точно беше... хипстерите, брат, точно не, хората не, беше, с... тогава не бяха хипстерите. С бинитата, брат, хипстерите на кристал. Хипстерите ги сага 2018-та. Да. Бате, не. Бат, не, брат, да, ама никога не трябва да седиш за един изпълнител по публиката му, брат, защото той може да, да не я прави за него, брат. Да, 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 факт, факт. Аз не казвам нищо. Аз за това най-накрая успях да се преборя с това. Мисля, най-накрая, нали, след Звяра и Вяра на Жлъч, тогава някак си успях да се абстрахирам от идеята, това са, нали, слушат ги само гадни хипстери, брат. Тогава си казах, брат, това е просто на друго ниво, особено в държавата, в която живеем, брат. Много добри албуми са това. Този, който излезе сега, Втори живот. Ми е удар, ми е удар и на Фалстарт. Ми, бате, не мога ти кога да на Григовър Фалстарт. Не мога... Е, тия старите неща, брат. Точно удари, приливи, е, бате, не са слушам. Моите неща, разбираш. Толкова разбирате, не са моите неща. Да, имаш правилно избор. Толкова... А, знаеш кой много харесвам? Киранов. Ай, това е странно. Киранов е много смешно, брат. Киранов е толкова забавен, брат. Аз по-скоро бих предпочел да вместо Киранов Сплитскит. Сплитките готин. Шарал, Сплитките много готин. Имаш един Джи. Джи, Шарал, Джи. Много ми се пуши, брат. Много ми се пуши. Много, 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 много. А при тебе ти трябваше да кажеш? All time rapper. Да. А, може... Първо чужестранен, после български. Да. Добре. За български мога да ти направим проблеми. Се, мога да ти направим проблеми с... А, ще кажа мене си. Не, безикам се. Не. Ма не, бе, кажа си. Не, няма кажа мене си, брат. Това е малумно. All time, комплексно, от към, нали, защото вау фактора. Mm-hmm. Мелодично, бавни песни, бързи песни, лирика, флоу, всичко, all time. Нека съм най-стърканият дъртофелник на света, брат, мая шкай Eminem. И знам защо го казвам, брат, защото просто като текстописец съм изследвал нещата и то просто няма логика, брат. Doesn't make sense. Въобще той човека, начина по който си прави нещата е не... Трябва да си психопат да го правиш по това начин. Трябва да мразиш жена си, брат. По никакъв, да. И майка си. То, реално, това за мен е уау фактора, дето, нали, има много рапъри, дето са ненормално лирични, е само мога да почна да ги изреждам, нали, Nas, Big L, Big Pun, брат, въобще... Да, Mob Deep. Аз съм отровен от рап, братле, всичко знам. Но е това, братле, 50 000 пъти се проте кенсъл, но ти не мога да те кенсъл, брате. Казва ти, че си женомразец и ти излизаш и говориш как майка ти е наркоманка, братле, и как мрази жена си. Братле. И тя те дисфул, брат. Да. Ти си съвсем десен за ти. Няма, братле, в смисъл, това е уау фактора за мен. С тебе си бяхме говорили, извиня, че те прекъсвам. Няма проблем. С тебе си бяхме говорили точно сега преди подкаста за най-смешния, даже не смешния, любими ми бив на Eminem. Да, нали, за разлика там. Не тези, които хората ги... Мен ми харесва бива на Eminem с Мариа Кери, брат. Диса на Eminem за Мариа Кери го открих преди 2 седмици. Бата, много е тежък. Arguably за мен е най-добрата песен, дето съм чувал от към лирика, брат. Това, но мен просто всичките рими съм ги чул, вече ми е писнало всичко. Той дис съм го слушал, братле, половин час след когато се видях, с отворена уста, братле, и гледах телефона. Mm-hmm. Въобще не мога да повярвам, че някой го измислил това. Мариа Кери в никакъв случай не печели тази война, но песента е добра. Why are you so obsessed with me? Boy, I gotta know. Е, да, ама като знаеш, рано той като се аргументира, после знаеш, че е бумши, това да тя говори и вече губи валидейш. Еминем печели, то няма война, която така раб война, която да загуби. Бра. Второ и трето място, знам кои са двамата, но не знам кое е второ и кое е трето. Mm-hmm. Но ми е... То без значение. Кажи си ги, бе, брат, няма значение. Ще го кажа така, както може би е по-редно да бъде от таймлайн гледна точка. Второ място ще кажа Wu-Tang. Факт, много добро. Имам ги татуирани, Wu-Tang си ми е... Знаеш какво любите песен на Wu-Tang? Коя? Tears. Дето е интересно. От... Протекция, нек ми е на мене. 36 Chamber of Dead, да викам. Какво беше? I told him to wear the rubber, then he got caught with the HIV. И това, тази песен е много тъжна. Аз от 36 Chambers не мога да извада една песен, брат, и да ти кажа. 7 Chamber е
да шит, бърз. На мен ми е просто, ако кажеш, yes. Ако си казваш... Те там са и Wu-Tang Clan, Game Night and the Fuck, where тия всичките... After the laughter, then comes the tears. Е, това, брат, ако трябва да го говоря Wu-Tang, брат, от този, от 36 Chambers, не мога да извада една песен и да кажа, това е моята любима песен. Брат, ако слушам Wu-Tang, ще слушам целия албум. Не мога да си пусна само една песен. Брутално, уникална, ти го имаш да почва. Да, да, е, какво беше? All the bastard respect the deck. Да. Ray, pull on the set. Тук за трето място просто ще сложа двама човека, защото не мога да сложа един и не мога да сложа другия, брат. Lyrically wise и така, и така нататък, Ocean Wisdom, шка. О, много добре, UK. Обаче, обаче, братле, Young Dolph. О, да. Не мога да си пречупа душата, просто човек го обичам под такъв токсичен начин, мърши, брат. Ти ли кажеш Young Dolph толкова много да ти повлияло? Брат, аз много съжалявам, че аз го открих този печалик след като умря, брат, което много, много ме е тъпо за него. Верно? Ами да, брат, и нещата, Dead PS са, нали майната му на това, че богат е, окей, това му детайла, брат, това дето казах и по-рано, брат, и за царевица да пееш, кога го пееш, ако... И той пее някакви работи, брат. Имам толкова ланци, че ако ги вържа всичките, мога скачам на въже, брат. Ле, някакви такива неща. В смисъл, детайла в нещата, много е добър, брат. Интелигентен е, брат, което мене е... А да, сега искам да чу от българските. Това ще ти каса, в момента да вкараме в филм, брат. Без значение. Оф, не искам да ги поставям първо, второ, трето, четвърто, пето. То няма да ще кажа българските рапъри, които ме кефат, брат. Сега ще кажат, нали, защото сте в един лебъл милиони, брат. Да, който го каже... Който го каже, брат, да ми яде хора, брат. Аз уважавам милиони отново преди да правя музика. Аз би го казал милиони. Здраве за милиони, шалва. Здраве за милиони, брат. Моя брат, брат. По-големия ми брат е милиони. Съжалявам, че трябва да правя нетворкинг в този момент. Киро от играчите, брат. Продуцент ми, който е много яки песни. Между другото е от първите хора, да те вкарал в България трапа и тия неща изобщо. И ако изляза от картела вече. Имера, брат. Имерата е много добър, брат. Много шапки добър. Долу, братле. Венко, Венко е the shit, братле. Венко е the shit. Имера но... е много, много добър. Split Kid, Homeless, Sector, разбира се. Брат, MLK от малките, между другото, MLK много уважавам. Брат, много талантливи момчета има от малките. Зарко, Безимен, братле, Безимен. Брат, Безимката, брат, аз имам песен с него. И МД Беда, братле. Със сигурност. Много се притеснявам, че някой ще изпусна, братле. Но наистина съм имал кефа да израсне така с ебати добрите рапари. Реално, МД Беда беше мой да... Брат, Солко открил също, братле. Жлъча, брутален. Примката. Целя 5 o'clock. Прим, Атила, смисъл... Атила. Листа продължава много и знам, че някой ще забрави, ще изпусна и ще ми се разсърди и ще се дисваме, но просто нека. Да, България има изключително талантливи рапъри, наистина. Факт. Помните ли това съревноваването между Жлъч и Хос? Битката на Буденинг? Да, е това беше... Ема той Хос... Това на живо, аз бях там. Хос това беше не мога му стъпи, бе, брат. Той не мога му стъпи, това е много... Но, даже такова... късо тъжно, брат. Ама не, Хос, може би не е толкова голям рапър, колкото Жлъч, обаче тогава на тия битки му стъпи много тежко. Бате, прекалено е зло, бе, брат. Сега Хос, може да каже всичко и нямаше да го бие, брат. Той много не, бе, беше много равностойно. Аз не знаех кой е Хос. Блъденинг, между другото, най-силният Блъденинг за мен беше и Мера срещу Мистър Фриск. Да. И Пинги срещу... Ево на Мистър... Бате Долен, Rest in Peace, бате Долен. Rest in Peace, брат. Ево на Мистър Фриск, шарат логопед, братле. Това да излезеш срещу имера написан батъл, си е иска тежко. Топки, братле. Да. Ти отиеш на матурата, братле. Да, особено... Между другото, последния Blooding, който не се състоя, защото беше след ковида, трябваше да сме аз и Homeless тогава. Защото аз казах, окей, ще участвам, обаче искам някой. Ето беше това Стут и Клинч. Да, където има какво беше секта и онзи дебелото момченце. С Homeless това си говорихме между другото, като казаха, че отлагат Blooding. Той вика, брат, по-добре, защото щяхме се скараме. Ние двамата бяхме просто... Бяхте готови. Да, имаш ли написано? Аз ли? Имаш ли готово? Естествено. И аз и той. И той не знае моите, и аз не знам неговите. Не сме си ги казали. Не, че се скарате. И двамата бяхме решили тогава просто, че... Да. Си съсипеме приятелството. не мисля, че... Да, бе, булшите, баваме се, да. Много ясно. Това е... Аз ги уважавам толкова много тия хора, брат. Те са поставили основите на... И също, че ме е една любима песен Homeless и Жлъч,
деца един покрив. Да, да, да. Така да, си да, песен, ме, брат. То не е песен, то е някакъв фристайл. Да, нещо като фристайл беше... Кажи им, че на тия по-прави, скоро ги правим влогър. Да. Е, това беше, брат. Като се запознах с Жлъч на Венко на сватбата на Емера, му казах, че съм го слушал това и той си изкефи много. Много хубава песен, много хубава песен беше. Да, велико е. Брат, няма за какво си говорим, след като тези рапъри бяха споменати с. Такова тъжно е, даже като трябва да си говорим за нещо друго след това колко време. Аз предлагам да направим една пауза. Можем да направим една къса пауза. Защото много ми се пика на мен лично. И на мен, аз затова почвам да го увъртам се. И да правим една пауза и да продължим. Правиме. Това да застраховаме кадрите. И ето ни отново след рекламите с Джани от Картел Рекърдс. Брат. Цак. Как може този лейбъл да вади толкова добри рапъри? Сега това вече без да се подмазвам, брат. Се се картела извади. Брат, много бачкаме, братле. Това е тайната на всичко. Това е тайната на всичко, брат. И реално хората мислят, че имат някакво вълшебно хапче, брат. Работа, просто това е. Цялото нещо е работа. Затова при нас се случват нещата, брат. Защото бачкаме, брат. Просто работиме. Дисциплина, работа. Дисциплина, постоянство и работа с постоянни и с сериозни хора. Това е. Mm-hmm. Имаме огромно уважение към Милони, поне аз. Голям велик. От много отдавна. Целият респект за Милони. Много обичаме Милони и бате. Много добър. Много добър рап. Прекалено е добър. Бате. Много добър рап. OG, SFUC. Слушали си му старите песни, има на клипа на едно голф. На ръба на браснача, е това е. На едно голф и нещо беше като. А, брат, той става по-добър с всяка година, братле. Да, бе, песен. Аз е това му се кефа, едно скоро това му писах, сега пусна нова песен. In the Hood. Да, In the Hood, брат. Ба, ти песента, брат. И аз му викам, да, аз му писах, викам, брат, какво ти става, викам, всеки текст е... Rest in peace за Жоро. На Васко, брат, ма. Ало, брате, кой друг ще го изпее това, брате? И ще е legit, брате. Защото аз знам Милиони, брате, да ми е приятел и той, брат, той е лежал от съседната килия, бил Златко, брат. Не, глупости, малкия Маргин са били в една килия и така нататък. Той си е от този живот, брат, той си е от тази среда, братле. No cap. Всичките no cap. Малки са такива, аз наркотици, затвора, такова, братле. И се появява Чичо Тивата и той ги живява. И спираш да си генгстър. Да. Да. Хор се ебаха в началото, братле. Си... Е, това е нормално, брат. Мисля, това е, няма значение даже каква музика правиш, брат. И дори може от началото да си добър, дори няма никакво значение. Но яко после като ти кажат, брат, помниш ли ме? Което ми стане интересно. Имаше едно момиче, като бях малък, много беше хубаво. И аз си бях писал тогава, като малък, и тя такова, ти от ли си никога няма ти обърна внимание, брат, минават 6, 7, 8, 10 години, да знам. И тя ми пише, вика, какво става? И аз пиша, ти удали си никога не ти обърна. А, ти си чакал много време за това. Беше ме яд тогава, защото беше много хубавиче въртле, ама това е аз за себе си. Много ясно, много по-кеф ми беше. И кажеш, сега съм по-добър, какво? Не, може би да удариш и да си тръгнеш, брат, да се възползваш. Аз не ударих, аз тогава бях много в хип-хоп нещата. Те някои жени, дори смисъл те, на първо четене, все едно нямат интерес към тебе. Ще ти кажат, то, не, с теб никакъв шанс. И точно като Алпачино във филма, точно като Алпачино във филма, нали, усещане за жена, да си говорихме. Шаут аут, голяма, голям. Трябва да се пробваш. Голяма песен на Лил Мити. Да, и като се пробваш, и тогава става. И те такъв, много се пратна на достъплено, бей, бе, ти пък си това. Изобщо не я занимавам с тебе. Аре, пробвай сам, може брат, живота е толкова яко. И такъв, те го разбира, че е яко. И то, нали, като цяло са жените, малко така са едно the chase is better than the catch. О, да. Това не е въпрос да бутае бана. Не само за жените, брат, за всяко едно нещо. Да, разбира се. Мъжете сме ловци, жените са плячка. Лове е хуто нещо. Не самия секс. Да. Бал съм лов секс. Секс е свършва, не? Истинския секс е преди секса, брат. Да, има един лайн на Джани, брат, на един рапър Джани, има един лайн, какво беше. Кой е това, брат? Секс е хубав, но флирта преди него бате. Брат, и после време за цигарата. Това е, брат. Един път не е имало дето с някой момиче, си казва, брат, секса беше по-як от флирта. Брат, флирта е да шит, брат. Флирта ти играеш шах с този човек, брат. То там реално е интелект, психология и такива неща. Мога да правиш секс с всяка жена на този свят, брат. Да, с всяка жена. Това, и какво ти да си говорим, с колкото и жена си спал, винаги това, което помниш, с коя как си се свалял, брат, преди това. За това трябва да е трудно. Секса, брат, е доста... Дед вика, Войчо ми на никоя една и работа не е на хоризонтална, брат, с на страни. Смисъл, всичко е... Тръпката. Нито една путка не излучва от матрицата. Естествено, брат, всичко е до... Подход, самия лов, с самата игра. Ми до спомена ти, да, това, нали, възбуждащото... Всеки от нас свързва някоя жена с някаква история, нали, дед. Депресия, работа. Такова. Тогава идваха от емоции. Иначе
Те са навити да се бъд с тебе, бъд с тебе. Мрач, ходиш на проститутки, ако ти е само за секс. А на проститутки е най-скучно се. Аз съм бил един път в Амстердам, брат. Е най-тъпото нещо, бате, се си. А бех на павкан, бех в настроение, бате, съсипам и се всичко, бате. Най-безинтересно. Никога не съм го разбирал това с проститутките. Мене ме почерпиха, бате. Аз не си, никога не съм. Няма си плати никога за такова нещо, бате. Се, ще вода 1000 години на някъде, бате, ще симпам, ще праша таком, ма поне знам, че не е кой. Брат, ма пак удоволствието от секса ти е да го постигнеш, да. Самия процес, сега си купувам брато хрупани. Сега си купувам маратонки, бате, да, сега. Ети не, пари, ети да. Пари, дай се. И какво правим? И какво правим сега? Заставаме да? На лего заедно и какво се случва, не знам. Не е моето нещо. Не съм имал такъв опит. Да, луткото ми го беше разказал, нали, не обатка, нашия предишен гост го беше разказал в детайли. Мама извън подкаста се случи цялото нещо. Вика, бате, стандартното. Аз не мога да говоря като него, не мога да докарам. Стандартното. Да, стандартния бате, той си има програма, бате, продължаване, повече от 20 минути, имаш две пози и свирка. Толкова. А това не е ли, скучно? Бе? Бате, много е скучно. Аз като човек, който беше в меката на... нещо супер изкуствено, бе, брат. Бате, то е. Да. В меката на проститутките в Амстердам, бате. Най-тъпото занимание, бате. Нямаше по-тъп ден в престоя ми в Амстердам от това, който бех на курва, бате. Не беше забавно, сес. Изобщо. Ми, брат, сесе, ти свършва, сесе, ти казва, бетка ти е кеф. Но не е интересно. Не е интересно, брат. Не е... Сега си кажа, добре, вече съм бил на курва. Да, си кажа боди каунта всеки. Да. Ако някой не иска да си кажа боди каунта, мога пие. Аз си го кажа. Чакай да пие. Може да пие, да. Чакай, брат. Това дали ще се здорово или не, добре, нека си и кажа, аре. Да ви съм. Аре, давай. Кажете си боди каунта, всеки сколко ще ни е бил. Пия, брат. Аз съм си едно. За сега съм на 23 години. Аз ще пия. А ти искаш ни преба. Ти искаш на здраве. Не, няма го. А, да, върши, вика последно обичам да на песните. Не, ей, сега без на последен, няма да си кажа боди каунт. Закома, нека нас само ни преба. Преди да кажа каквото и да е. Аз не съм известен, нали, в музикални, каквито да би да било среди, освен металските. Освен, че с body count също идва голям риск от... Заболяване. Да. Но зависи как ти се отнася. Чукам на дърво. Чукам да дърво, да не чукам дърво, бате. Много е такова. На кой беше това лайн, бе, да чукам на дърво, да не чукам дърво? Но да. На хомлес. Бе, кажи приблизително, примерно... Бе, бате, нека го стои момчето да си пине от тромчето. Чех, че ми интересува къде ще стигне това. Да. Не, рано, това не знам дали ще... Може би... Аз не съм жалкар, питам 27 пъти. Не, аз пак не искам да давам лош пример на малките, затова няма да казвам. Но имал съм сериозни връзки, между тия сериозни връзки точно се случиха нещата с рапа. Няма да казвам. Не дей, не дей. По-добре. Сега ние се пребахме. Ние се пребахме. Ти ни преба? Да, ти ни преба. Естествено. Няма само вие ме пребахте. Това са ни говорна за българските рапъри, бате. Може би направим така, примерно. Как трябва да колко цифри? Да, обаче, нали, колко, да кажем, по-малко ли от 150 или е повече от 20? Мичо Пиштова, бате. Дали е по-малко от 150 или е повече от 20? Да. На кое отведе ще отговориш? Повече от 20. Добре. Повече от 20, добре. Правилно. Дали е по-малко от 150? Или по-скоро въпросът е, с колко от тях наистина ти е било кеф? Със всички. Е, това вече може би по-дип темата, дето може да... Със всички. Дето нямам против да влезна дори пред камера, защото това, което наистина уважавам като отношение между мъж и жена, то е едно по-такова... Не обвързвам това да си с много жени с това да проявяваш неуважение към жените. Факт. Дори когато съм бил с някакви момичета, нали, така за един път, за това никога не съм се държал неуважително. Аз така съм възпитан. Аз уважавам жените и се държа винаги добре с жените. Но и няма така, да сколко жени съм. По-скоро другия, някакъв по-такъв алтернативен въпрос е, имало ли много жени, които примерно си имал One Night Stand с тях? И те са били много, много натегащи да продължат да се виждат с тебе. Ми, да, ама имало и жени, дето, в смисъл, най-ми е било хубаво са жени, с които съм обичал, разбира се. А всеки мъж, какво те ще говоря, мъжете, брат, обичаме по един такъв начин, дето,
Жените много не го уважават, брат. Което си говориме. Нашето е много по-сложно. Ние се влюбваме, ама се влюбваме по един токсичен начин. Това са някакви много разтегливи теми. Може би да го поставим като въпроса, виждаш ли фючер, като си мажеш филия с масло? Да, всеки път. Много искам да бъда. Да ми гледам ли си мажа филия с масло? За да не видя фючер, брат. Уважавам жените и уважавам женската роля в едни отношения. Няма си кажа бодикаунт. Това е много измъкване, добро измъкване. Дори като да свърши си... подкаста, да. Ще ви го кажа. Дори да си фък бой, пак е важно да уважаваш. Дори да си бед бой. В смисъл ти, да мога кажа, се бокуци, само защото... Брат, дори да си фък бой, да не си фък ъп бой, брат. В смисъл не трябва да никой да се чувства зле след тебе, брат. И да си има one night stand, никоя жена, никой... Нали, е, случва се никой... чувство зле, но... То просто те се влюбват. Обаче ти като не се влюбиш в тях... Ако си бил коректен и си бил искрен с един човек, той ако на следващия ден не се чувства лошо заради тебе, спи ако искаш с целия свят, брат. Просто... Бабата има и луди курви, брат. Има. Тя ако е луда и ти си бил коректен, whatsoever, братле, това не е твой пропуск. Ти мога си бил най-коректният пич на земята, тя ако е луда, няма никакво значение, брат. Ти си капут, ти си малко пич. Съгласен съм и тук ще ви кажа други работи, не мога ги кажа пред камера. Да. Нека да... Има един много хубав чичовски лав. Секса е селска работа. Чекията. Изгражда характера. Така е. Да, да. Симбиозата, брат, беше. Е, аз това го повтарям от 1500 години, бата, великанско, А най-гадното е, като се точиш на някоя мацка, много, ти, много се кефиш, много време, да кажем, 2 години. Ти, тя не ти е пуснала 2 години, точи се, много ти се кефи, направо нямаш търпение. И накрая отиваш, ще беше, а тя дърво? Така... Като Chicken Little, да. Така... Ескалибур. Брат, те жените така работят, че докато ти се дърпа, тебе ти е много интересно и в момента, в който можеш, вече дори не ти дреме, брат. А лошото е, като ти се дърпат, случи ти се и ти хареса супер много и тогава вече става Гилгамежа. Да. Как стоиме в математиката с женските бройки? В смисъл, колко е много за една жена? А, за една жена? За една жена колко е много, брат? Ами аз бих казал, че една жена, дори да ми каже, примерно, бил съм, да кажем, жена на 25 години и ми каже, била съм преди да се срещна тебе с 15 човека, аз казвам, супер. Да, ме гледаш по различни. Много зависи. Брат, не искам virgin, със сигурност. Аз не мога от моята гледна точка, нали, да съда който и да е, за каквото и да е. Искам жена с опит, но... В смисъл, не съм някакъв двойни стандарти. Брат, защото ние може да се забавляваме, трябва и те да могат да се забавляват. Какво ти ще говорим? Смисъл, тъпо е да кажеш, аз мога да съм спал с... Няма значение, да, но... И ама тя трябва да е спала с трима. Трябва да е спала с трима. Да, това е двойни стандарт. Е, fair enough, ама ти накрая помниш. Ти помниш тая, дето е спала седи си колко си, защото ти е направила кефа. Ма брат, двойния стандарт в даден момент е смисъл. Не трябва да има двойни стандарт. Не брат, трябва, ние може да се забавляваме, те може да се забавляват, брат. Да не са над 50-60. Ма но... брат, и над 10 е много. Бе, не е много. Бе, бат е много. Брат, тя брат, жена 25 брат, зависи на колко е, брат. Лесе, тя кой е на 40 и е била с 10 човека, брат. Това са един човек на 4 години, брат. Ако бе на 40 и така 10 човека, лъжа спортна. Мисля, това съм че, бе, не всички жени спът с 1500 човека. Не, казвам с 1500 човека, но на 40 с 10. Е, окей. Това е много добре. Но на 21 с 10. На 25 с 10 съм на вид. Да, аз... Добре, аз... ще го променя. Кое е момичето ви с най-висок боди каунт? Колко е боди каунта на момичето ви с най-висок боди каунт? Лъжат. Значи, моето... Аз бях спал с 2 момичета. И един път такъв вече сме във връзка. Цак, цак, цяло нова. Отивам, взимам си пици, мици и тук големата любов. И аз си питам, ти с колко си била? И тя ми казва, вика ми, ти си ми 15. А тя на мене ми, а тя беше по-голяма от мен. Тя на мене ми е, нали, втората. И аз викам, вика, преси си, тук се събере 15 човека, бе, ти нещо остане. Да, това е филма, бе. Викам, леле, аз трябва на ваксум. По това си участие, брат. Това ти кам, това е филма, брат, се, като си представиш, 10 путки, ето къба, няма филм, брат, се, ама като си представиш 10 пича, бата, по пички. Това е двоен стандарт. Ми, двоен стандарт, бе, това. Ма, ме е верен. Ай, давай, искам да го чуя. И впоследствие, като пораснах, разбрах, че, нали, да те да ги... Даже, по-бе, това въпрос да не се пита. Да. Пък и да ги питаш, те лъжат. Да, винаги една нула. Винаги може да си поета, брат, да ви кажа, колко човек си обичала, брат. И си свалиш шапката, колко човек си обичала, брат. Не, да не се обичала пита, съм 2, ама съм се ебала с 1500.
Ама в България по-различно е. Нали, въпреки че в Западна Европа там вирят другите вируси и там рано там са по-ебливи. В България пак те почват от много рано. Те почват към 14 горе-долу да се ебат, нали, с момчета, което е нормално. Нали. Аз просто не искам действена жена, която няма никакъв опит. Пак ти кажем, никой не иска. Да, не съм аз туртура да я уча. Никой да. Не иска, бата, ти не си даскал, бата, се с какво занимаш. Но... Мак, ти замислиш и ти като си бил десен, примерно, някоя жена си е казвала, не искам десен. Тогава си на вид на всичко, тогава си на вид на, на дръжката на вратата, брат, се, смисъл, няма филм. И там идва другата гледна точка. Примерно, фаша си жена, ти си на 25, тя на 23 и тя е била, примерно, да кажем, хипотетично с трима човека, нали, да се надяваме. И ти си бил с 30, момчето. И има много по-голяма вероятност, според мен, тя да ти изневери, защото тя няма толкова много опит. Тук от, вече зависи стриктно от мацката. Изневярата, според мен, няма нищо общо нито с боди каунта, нито с нищо. Брат. Изневярата си е като... вече въпрос на дисреспект, брат, който ти си говори. Да. Ми той като опит, смисъл, тук си фанеш някаква девствена, която, нали, не каме девствена, ми била здрава човек. И ти си бил 30 жени. Брат, там математика не работи, не може го теоретизираш. Не мога да го смяташ. Това е много стриктно факт, да. Индивидуално. Ако обичаш един човек, защото това вече е тотално друг тип отношения, ако обичаш един човек и си лоялен на този човек и вече, нали, се задълбочени отношенията, имате някакво приятелство, някаква така връзка на по-дълбоко ниво, нали, от нормалните работи, това е вече съвсем друго. Това си е същото като да пребеш най-добрият ти приятел. В смисъл, ако си в отношение с някой и го обичаш този човек, да постъпиш некоректно спрямо него вече е тотално друго нещо. Неуважение. Сега да се виждаш с някакво момиче, да спиш с него, ама само да спиш с него, нали, се виждаш друга, да спиш с нея, все та. Ама да, ако имаш отношение с някой, вече е тъпо да... Е, това с най-добрият приятел е много интересна тема, между защото, примерно, твой най-добрият приятел си има жена и тя, примерно, на лице на тебе. И това ти е рано, много, ако я беш, правиш услуга на него. Не съм съгласен, напълно. Защото ми се е случвало, братле, да дойде гаджето на мой приятел. Аз ще отрязах на секундата и казах, ти ли ще му кажеш или аз ще му кажа. Просто така трябва да е, брат. Да. Имаме бро кодекс, мъжете сме... Да, да. Трябва мъжете сме лоялни с мъжете, братле. Да, да. Така е. Тя, ако е решила, му изнавери, ще му изнавери така или иначе. Ама ти като си му приятел, трябва да му кажеш. Може би аз го казвам, защото съм имал едни от първите ми гаджета в живота ми, съм изнаверял с мои приятели. Брат, аз винаги не съм бил разочарован от момичето. Тя, ако реши, ти изнавери, ще ти изнавери, брат. Ти си разочарован от момчето, братле. А това не трябва да бъде така. Ами, за мен е така. Смисъл, аз никога няма да направя на друг мъж, дори да не ми е никакъв, може да не ми е приятел. Ако някой момичето има гадже, аз никога няма да пипна, защото просто е тъпо. Има бро кодекс. Не мога да. То печага за него, тя си е легнала и си почива, братле. И ти отиеш да правиш секс с жена, но това е тъпо, брат. Има много жени. Сега има повече жени, отколкото има мъже. А, да, това самия факт, че тя е нали, тя е направила инициативата. Тя ще направи да с някой с теб, друг, брат. Въпреки че значи ти си приятел с него, и ти ако кажеш на твой приятел, твоята жена ми се натегна. Че даже я ебах. Да, че даже я ебах, защото бях пиян. Ако кажеш даже я ебах, вече това променя ситуацията много, брат. И да, по-скоро жената е виновна, май. В случая. Реално. Без да звучи. Никога няма само един виновен в една изневяра, според мене. От една страна, да, от друга страна, брат, много повече бих се ядосал на идеята, че жена е ми изневерила, отколкото на пича, с който тя е изневерила. Тук идва цялата драма, кое е по-гадно. Мъжът ти ме еба или аз ебах женати, нали? Еми, мъжът е само на. Всички знаем отговора на този въпрос. Както и да е, да. Изневярата си еднакво гадна е в двата случая. Какво те си говорим? За мен, поне аз така ги разбирам нещата. Не е окей, когато един човек разчита на тебе, когато един човек ти гласува доверие и държи на тебе и ти държиш на него, да се изсереш на това нещо. Защото това е лоялност и това е доверие. Вече в такива еднодневни отношения, двуседмични отношения, му правиш каквото си искаш. Но като някой си му дал някаква така перспектива, че може да разчита на тебе в дългосрочен план, тогава е тъпо да му се изсереш на доверието. Така го виждам аз. Колкото до това, кое е по-гадно от двете, еднакво е гадно. Сега никоя жена не е хубаво да чуя друга жена, мъжа ти спал с мене. Никой мъж не му е хубаво да чуя друг мъж спал съм с жена ти. Абе, генерално е тъпо. Генерално е тъпо цялото. Тъпо е, не, то е по-мярска история. Това е предателство. Според мен, така би си казал примитивно, но
То май зависи от гремята на... Ако го гледаш, реално, ако го гледаш от природна гледна точка, да. Всичко си е до хормони, върхле. Еми да, хормони, смисъл, даже не само големина. То му е 2 санта. Това ти обяснява много малкото чело, брат. Да, то за това малко чело. Защото не мисля, брат, сес. Колко ти е голяма пишката, бат, откъде я знам, бата? Не вярвам да е нещо уникално, бата, да ти кажа. Да, да, не каме, че... Само направите подкаст за милиони, брат. Гена стани на масите. Да. На подкаст с милиони, гената да го извади да покаже. Това ще за Patreon. И за OnlyFans. Ужас, бъд. С него батка засегнахме много тия теми. Да, виж колко ни се развиват епизодите. Какво мислите за OnlyFans, бърт? Твърдо против съм, брат. Смятам, че това е падение не на жените, падение на мъжете. Бих правил пари, ако жена ми е на Вита и аз го снимам, аз го движа и да взимам пари двамата. Да, ние сме от поколение, дето голите снимки не бяха paid service, братле. Да, това беше... Трябваше да се постараеш, братле. Да, трябваше да се постараеш, да, знам. Бате, много... Това е, пак казвам, това не е падение на жените. Жените ще бъдат бокуци, каквото ти се случи с... Не, аз така, че са бокуци изобщо. А, не, глупости говоря. По-скоро мъжко падение, брат. Това е мъжко брат, падение. Брат, има жени читави и жени буклуци. Има мъже читави и мъже буклуци, брат. Така е. Има хора читави и хора буклуци, брат. От всеки раси също така. Точно така, да. От всеки раси. Китайци, черни. Колко съм рационален на този подкаст, брат. Много си прав в това отношение. Камерата, ако я нямаше, дали ще яхме сега? Моя приятел Денис Кръстев, Бог да го прости. Ще да излеме малко за него. Той казваше, имам буклуци бели, имам буклуци черни. Rest in peace. Rest in peace, I guess. Окей. Okay. OnlyFans, това е мъжко падение, брат. Жените могат правят каквото си искат в това отношение, брат. Не мога им се разсърда, освен ако не е моята жена, брат. Ако е моята жена, няма го прави. Дали? Бата, ако го прави, няма да е окей, сеси. Пък, какво ж друго ще... Мъжко падение, брат. Ако един мъж е склонен, сеса, при цялото това, сеса, дори приеме, че не ти връзват, брат. Няма жива жена, която да ти се навие, брат. И ти на цялото това порно, бате, си платиш за на Сашка голите снимки, бате, не върви просто. То едното води до другото, е то психологическа гледна. О, да, 100%, но въпреки това, брат. TikTok, всичко, в смисъл, малко... Това да им намалиш рейнджа на вниманието, брахля си. Mm-hmm. Колко им трябва краткотрайното внимание. Mm-hmm. Това се отразява на целите ценности на един човек. Е да. Смятам, че мъжете, които се занимават с това да плащат за такива неща, не е толкова някаква така възбуда, брат, цялото нещо. Искрено смятам, че това е липса на каквато и да била интимност за живота на човек, брат. Защото... Това според мен е по-скоро си хранцам чувството от такива хора. Тя ги кефи идеята, просто си кажа, сега ще фърна това 100 долара и така да... Като стриптиз бара, брат, същото е. Сега такова ще дейте 100 долара, брат, танцуваме, брат. Това е чувство за доминантност. Просто те кефи някой да ти робува, брат. Това като че тя е сам Андрес с кодове. Да, същото, брат. Давам пари, брат, той им жени. 100% го има това. 100% го има това, но най-вече според мен е тоталната липса на интимност в живота на един човек. И даже не говорим за някаква форма на сексуална интимност. Говорим за каквато приятелска интимност с други хора, брат. В смисъл, трябва да си много крайно самотен гъз, брат. Брат, то вече няма интимност. То вече е толкова такъв... Такова общество, дето е толкова... Всичко е социалните мрежи, брат. Без да звуча пак като някакъв пенсионер. Обаче, то няма интимност вече между хората. Ти... Самата дума интимност означава, че това е между двама човека. Mm-hmm. А сега няма нещо между двама човека, брат. Хората, дето се обичат, хората, дето са гаджета, всичко качват навсякъде. Хората, те дето се вика секс като правят, братле, всеки се снима е така с жена, с какъв фанал за прашките, братле, гола и такова, братле. Няма интимност, братле. А то, това да няма интимност води до това да се комерциализира дори и този аспект на човешките отношения. Дори ебането се дори ебането стана продукт. Въобще не искам да кажа, че всички жени са букуци, някакви такива мисоджинисти кралти. Висто това е... Само любими мира. Out of the question. Да. Но не. Ти каза фьючер в топ 3, брат. Но като цяло, нали, уважавам жените, не всички са букуци, не всички са такива. Но това е, нали, уважавам ги, нали. Особено, дори феминизма, оригиналната му идея е много добра. Да. И то даже най-големият аргумент е, примерно... На тебе ли ти звъни телефон? Кой създава войната? Не, моят телефон снима. Моя ли да не? XXX.
XXX. Защо ми звъни XXX, брат? Това ми беше идеята. Не са всички жени бокуци и не искам да бъда фен на тази идея, че сме супер сексисти. Така ще ти кажа, че ще ми дължиш 200 евро. Сега ти дължа 200 евро. Пак казвам, да, няма жени бокуци, няма жени бокуци. Има хора бокуци и хора, дето не са бокуци, брате. Но съм съгласен, че жените и мъжете ще имат отделните функции в едни отношения. Сега на какво ти си говорим, на Титаник никоя феминистка не каза, аре да умра аз, да оживеят мъжете и децата. Между другото, според мен най-добрият феминистки филм е Пришелеца 1979. Тоя филм е как една жена оцелява в космическа станция с извънземно, което е хостайл настроено към всички. И тази жена се оправя сам, всички мъже... Тази жена се оправя сам. Да, сама. 21 век сме, разбирам те, брат. Всички умират. И това е, значи, сравнение с Барби, примерно. Тоя филм Пришелеца. Барби не е феминистки филм, брат. Прекалено, това, между другото, много ме дразни цялото, да, съжалявам, че ще таковам, брат. Много ме дразни цялото тази идея, че Барби трябва да бъде... Барби, защото сме говорили за него, брат. И който и друг филм трябва да бъде възприема като а, това е феминистки или не е феминистки филм. Брат, съмнявам се, че хората, които са правили Барби, са си казали, сега трябва да сложим феминизма някъде. Хората са искали да направят забавен филм и в интерес на истината до някъде им се е получило, брат. Сега, че не е най-хуя филм. Не. Е, цялата идея е също патриархията. На Барби филма. Главната идея, според мен, е да има смях, брат. Когато правиш шоу, когато правиш каквато и да е форма на някакво забавление, брат, особено такъв тип филм, който не е сериозен, главната идея е хората да отидат и се изкарат добре, брат. А че някъде някакви хора искат да го възприемат по този начин, според мен е много преекспонирано. Да, хората, дето го възприемат по този начин, точно с тях трябва да се ебаваш. Затова им винем не мога го кенселнат. Да. Казват му женомразец, излиза и храни майка си. Трябва хората, като почнат да го насочат по този начин, примерно, изрязва това нещо, дето казваш някъде. И с такива, то омрази жените, то омрази това, то не уважава семейството, то ми учи детето да се другира. То е такова, брат, точно това трябва да излезеш и да почнеш да промотираш. В смисъл, просто е така да си направиш шаг с тия хора. Защото тия хора търсят 5-10 минути слава в интернет на твой гръб. Или просто искат да мразят, брат. Сега има много такава, то може би даже това даже и преди социалните мрежи, брат. Човека има някаква изконна нужда да мрази, брат. Да, ама това да мразиш вече е свързано с 5-ти минути слава в интернет. О, да, 100%. И оттам проистича... 100%. Но също не съм фен на двойните стандарти. В смисъл, един мъж спи с много жени, той е плея. Обаче една жена като спи с много мъже, тя е курва. Това също не трябва да е така. Не трябва да е така, разбира се, че не трябва да е така. В смисъл, всеки дето спи с много хора, има нещо преебано в ценности. Всеки дето спи с малко хора, не трябва да е упрек към него. Това, защото може би просто така за него е по-добре. Иска ми се да мисля като вас, но ви не е така. Майка ми и баща ми, братле. Баща ми е първия, на майка ми е единствения на майка ми, братле. Какво ти ще което, нали? Шара от майка ми и баща ми, братле. Но те са живели в друго време, с други разбирания и тогава това е било нормално. Сега това, което е, също не е нормално, брат, защото какво ти ще говорим, това е свинщина, брат. Сега всеки се е без всеки, никой не се обвързва емоционално по никакъв начин. Нито едната крайност е перфектното, нито другата. Нали? Никой не е казал, че трябва син човек да спиш с него до края на живота ти, защото му това да не е човек за тебе. Да. Но и никой не е казал, че що то човек не е за тебе, ти трябва да изебеш цялата планета, брат. Да. Много широк спектър от сценария. И тук идва филма с двойните стандарти, брат, според мен, ако трябва да се върна на тази тема, брат. Когато, нали, тук пак, може да не съм прав, може да е проблема в мене, брат. Не казвам, че съм прав, не казвам, че е истина това, което говоря, но не мога да спра да го вярвам, брат. Кое? Когато една жена, тъпо ще говорят, мъже говорят на подкаст, брат, какво ще кажат нещо тъпо срещу жените, брат. Не се ли ме да говорим против жените? Не, вие не, аз за голямо съжаление сега ще го направя. Давай, чуваме. Брат, с тебе да се отделим. Като да, по-правилно ще кажа нещо тъпо, бате. Бате, има един такъв някакъв къс филм, брат, в цялото нещо, когато свикне на много различни хора, брат, защото на оня му беше по-голема пишката, по-оня има по-хуба кола, пак оня другия има еди какво си, брат. При вас, нали, при нас като пол, сега, не искам да генерализирам, но при нас като пол... Знам какво ще кажеш, не е вярно, между другото. Да, да чуме. Жените губят хормона, който е при секс да се превържиш. Не, с всеки следващ пол факт, ние също. Нямаше да кажа това. Добре, значи да, заеби да, всичко, да. Което казах. Чисто емоционално исках да го кажа. Чисто емоционално, брат, цялото нещо. Даже не говорим за ебане в случая, брат.
чисто емоционално цялото нещо, брат, според мен е далеч по-изтощаващо за жените, отколкото би било за мъжете, брат. Защото пак ти можеш да го правиш, все едно отиеш да фърлиш букулка, брат. И жените също могат, факт, някои могат. Uh-huh. Обаче през повечето време не е баш така. Тя започва нещо да си мисли, че се случи. Мисля, free trial is over, брат. Сега си има моменти, в които free trial is over. Минаваме нататък, бате, обаче тя не е готова да мине нататък. И това е остава някакъв белег. И то белег си е баба путката, лейна, брат. И много жени са пребани от това, цялото нещо до живот. Мисля, за тях е далеч по-вредно. Аз искам да вярвам. Може да не съм прав. Даже не смятам, прав, че съм. Курвите създават... курвите правят свестните момчета на курвари. Курварите правят свестните момичета на курви. Курвите правят свестните момичета на курвари. Много правилно. Съркъл гоз аранго. Просто, просто така работи. Докато не останат курви и курвари. Докато не останат само курви и курвари. Това е много хубав начин да завършим нашия подкаст. Не мислите ли? Може да го рапав. Не, този разговор мога да продължи. Завинаги, да. Това е филма, брат. Смятам. Трябва хората да се обичат. Любовта ще спаси света и това е. И всичко, дето е омраза, кур за омраза. Любов. И толкова хубаво кажа, че трябва да го затворим, обаче за голямо съжаление, сега се присетих. Ние имаме въпроси от Инстаграм. О, да. Я ги изведи, че мога да. Чакай да изпразнеме едно хубаво. Не съм много. Чакай да изпразнеме едно хубаво с въпросите от Инстаграм и затваряме, бате, цялото нещо, копеле. Дай ми 2 секунди да си влезна в цялото нещо сега, да се логна тук, да цъкна тук, да намеря Джани. Намирам Джани, отварям въпросите. Значи първи е Соня Пенева, 15, 4 сърца. Как ще отговориш на това? Предвид факта, че пише 15, може да е на 15. Внимавай. 5 сърца, брат. 5 сърца. Правилно. 5 сърца. 5 сърца. Много добре. 15, 5 сърца. Много добро, много 5 сърца за картела. Да. Так, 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 так. Хел е. Йоан Никол, 25. На какво се дължи този нов стил на Джани? Според мен той има предвид. Но се надявах да ме пита някой нещо такова, брат. Ето брат, аз много обичам. Ето го Йоан. Брат, какво значи нов стил? Според мен е мелодичен. Какво значи стария Джани, като съм на 24 години, братле? Се това искам да питам, братле. Какво значи искаме стария? Няма стария, сега съм младия, братле. Не, бебавам се. Аз не правя нов, стар стил, среден стил, междинен стил, брат, правя каквото ми харесва. Днеска ми се прави така музика, правя така музика, утре ми се прави така музика, правя така музика. Правя каквото ми харесва, защото музиката е това, което ми позволява да се изразявам. Ако на някой не му харесва някоя песен, която правя, не е нужно да я слуша. Ще му хареса другата. И абсолютно окей. Да, ще пусна нещо за него. Аз затова винаги пак казвам, имам тая публика и тая публика. Тия се кефат на Пешка за царица, на като Биков Чогутека, на ти неща, а тия се кефат на Безлет. Аз кефи на двете. И аз кефи на двете, бе, кобре. Особено тази песен в Банкия. Даже Синки ми е любимата песен, няма, бата. Се ми затова съм на подкаст при вас, брат, но... Как казвам... в Банкия? Това по мъжете. Не. Тарато е... Последна вечер. Да. Типа си е пак вера на Джани. Ами, тия мраза тия и тия мраза тия. Мен много кефят и двете. Обаче аз угаждам и на тия и на тия. И ги обичам еднакво. Обичам си всичките фенове. Така че ако нещо, което в момента пускам, не ви харесва, изтърпете, ще пусна нещо, което ви харесва. Уважавам си всичките фенове и пускам нещо за всичките ми фенове. Така че просто изчакайте момента, в който ще пусна това, което ви угоди. Точно така. Каква отговор на въпроса на кой беше? На Йоан Никол 25. Йоан Никол, сега Константин Киров. Първо е семката или тревата? Е семката, сигурно. Право. Харесва ми. То не го ли пита това всеки подкаст, този господин? Това е като с яйцето и кокошката. И специални проблеми явно. Не, няма откво. Не, винаги е семката. То как ще, от какво ще помни? Да, пак аз... яйцето и с кокошката е по-сложно, но... Всеки път го говорим това на подкаста. Какво беше? Тодор Колев отново, аз цитирам Тодор Колев за втори път в този подкаст. Какво беше? Яйцето не е откъде дойде, но кокошка може да долети от всяка. Абсолютно. Та, спираме се с това. По китко. А, това е нашия приятел Александър Захарев от Redound. Shout out за Александър Захарев Redound. От Cheers. Redound. Да каже нещо за хардкора. Е! За хардкор метал, предполагам. Да. Да живее хардкор метал въобще. Хорджийството е the shit, метал е the shit. Това е музика, която е... Е, това обожавам на метала. Също, което ме запали по рапа. Че хората чуват агресивна музика. Брат, тая музика е толкова стойностна и толкова съдържателна и толкова музикална.
колкото много от тия музикалните хора не могат да разберат. Така че да живее метала и кур за всичко останало. Това ще кажа. И фенбазата е толкова по-сплутена. Да. Абе, бате, ние се караме, бате. Такива драми има металите, бате. Ние точно, аз и ти сме се карали. Така, знаеш, че е стойност на индустрия, в която няма пари, братле, ако хората се карат. Хардкор и метал са различни неща. Цяло, хардкор и метал са различни неща. Ние с теб и двама сме метали и се скарахме. Преди 1000 години. Скарал с тебе, да. Ако искате, ви остава. Да, да, да. Няма да е лошо. Сега ще му е въпрос. Ева на Сашката, на здраве. Шалата от Сашката. Благодаря, че дойдохте. Иванов, точка 20. Ще има ли путки? Къде? Иванов, путки винаги, да. И много след като ние си отидем от тая планета, ще има путки. Много правилно. И последен въпрос. 66 долна черта. П. Мишева долна черта 66. На колко години е Джани? На 24. На 24 ти го казвам. 0-0 съм, да. Аз съм на 23 и съм 0-0. Аз съм на 24, ама съм 9-9. Ноември. Значи скоро ще съберем пак за рождения ден на гената. Stay tuned. Stay tuned, ще го направим. Моя рожден ден винаги приключва нулата. Няма да го снимаме. Това ще е ужасно, бата, и винаги е било. Това са всичките въпроси от феновете, които имаме за днес. Отново. Отново. Да благодарим на Detox Spray, нашия спонсор. Detox Spray е продукт, който премахва всички остатъци от субстанции в устата и ще подарим на Джани един екземпляр. Заповядай. Аз не шофирам под влияние на каквото идея, но... То не е под влияние. Въпросът с този продукт е след употреба. В смисъл, ти... Дари го на приятел. Да. Три дни след употреба на THC. Единствено за това. Да. То помага, след като си го напръскаш от вътрешната страна на бузите и жабуриш около... Да. 90 секунди, след това плюеш, този спрей не го пиете в никакъв случай. А, не, аз съм го пил, окей. Изчаквате около 10 минути. Сега, ако ще умре от спиене, то спрей ще ме подкопи. Не, не го пиете за сигурност, жабурите го, изчаквате около 10 минути и тогава може да имате едно безопасно шофиране и спокойно, но това не важи за хора, които са под влиянието в момента. Това е за след употреба. Автоматично го канцелира. Ако мога да затворя подкаста и аз с нещо да ще кажа, не шофирайте под влиянието на каквото и да било, да. Нито след употребата на каквото и да било. Това по никакъв начин, лично аз не мога да промотирам по никакъв начин. Не карайте пияни, не карайте на дръстени курс за това. Да. Самия спрей не работи като караш напушен. То работи след употребата. В смисъл, както и да е. Рекламата е направена. Да, както и да е. Добре, Сета, искам да благодаря. Ужасно много размисли и харесва, че ми поканиха на този подкаст. Отдавна исках да дойда и за мен беше огромно удоволствие. За мен е огромна чест, че ти дойде. И за мен. Аз беше огромен фен. Това беше подкаста, на който се чувствах най-ново. От малък те слушам, брат. На приятелски разговор, а не по някакъв начин на интервю. Благодарен съм за това. Ако нещо мога да промотирам на хората, нали, така да го оставя като финално съобщение. Обичайте се, бъдете си лоялни, бъдете коректни с всеки, който е коректен с вас и всеки, дето не вярва в вас, кур за него. Вярвайте вие в себе си. Благодаря на Гената, благодаря на Митака. За мен беше огромно удоволствие, че съм тук и ще се радвам да дойда пак. Така че още един път благодаря, момчета. Благодаря за нас, голяма чест. Много голям фен. И сега автопартито вече в OnlyFans може да гледате продължението на този подкаст. Да. Така, много че... благодаря. Точно така. Благодаря, това беше Размисли Храсти. До живот, брат, да, това беше Размисли Храсти, епизод 41. Обичаме и обичайте си вие. Джани Картел, Рекърс 2024.